Глава 17. Катрин боледува в продължение на много дни, през пролетните майски дни, когато слънцето изгряваше рано, а птиците пееха до здрач, до края на този бурен и слънчев месец, но не се оплакваше. Лежеше тихо в леглото си, което бе пренесено до малкия прозорец, така че тя можеше да сяда под пряна на възглавниците си, да вижда вътрешния двор и градината, и кипящия живот в замъка. Уморяваше се лесно и държеше Алис да бъде до нея, за да й чете. «Не мога да виждам печатния текст», казваше тя. «Толкова ме боли главата. А Алис чете толкова сладко». Лорд Хюи носеше книги и поеми, а дори и някои от писмата, които получаваше от Лондон, онези, в които се съобщаваше за процеса срещу кралица Ани и нейната екзекуция. От френски палач, специално обучен и доведен оттам, прочете Алис на Катрин. Катрин поклати глава. «Никога не съм я харесвала», каза тя меко. «Кръстена съм на кралица Катерина, знаеш ли, Алис? Винаги съм мислила, че Ан Болейн ще се провали. Тя се провини в прелюбодеяние, първо с краля, а после с придворните му. Няма да скърбя за нея. Нейното издигане беше безбожно бързо. Не по-бързо от това на Джейн Сеймор», каза Алис благоразумно. «Тя е била придворна дама и на двете. И ще стане кралица на свой ред. Ако един мъж е крал или дори господар на съдбата си, той избира жената, която иска. И тя може да се издигне, стига той да пожелае». Катрин обърна глава на възглавницата и се усмихна на Алис. «Бракът по любов е най-добрият», каза тя доволно. «Бракът по любов между равни е най-добрият». Хюго идваше всяка сутрин и седеше с нея до обяд. Обядваха заедно в стаята и попладне, и масата в голямата зала изглеждаше странно празна без тях. Алис често им прислужваше в стаята на Катрин, докато се хранеха. Хюго приемаше услугите й, без да й обръща внимание. Той гледаше само Катрин, настоявайки тя да яде най-хубавите неща, да пие малки чаши вино от Гаскония, за да се подсили кръвта й. Катрин бе тази, която благодареше на Алис. След обед, когато Хюго излизаше на лов, Алис пееше на Катрин и свиреше на лютня. Четеше и преписваше пасажи от книги, които Катрин искаше да изучи. «Толкова се радвам, че си тук, Алис», каза кротко Катрин един ден. «Толкова се радвам, че си тук да се грижиш за мен. Чувствам се толкова слаба, Алис, на теб мога да кажа, но не казвай на Хюго. Чувствам се толкова слаба, че не мога да си представя да се почувствам някога отново силна. Радвам се, че си тук да се грижиш за мен. Не мисля, че щях да се съвзема след давенето без твоите грижи». Морах, седнала бездейно край огъня в спалнята на Катрин, хвърли бърз, развеселен поглед към лицето на Алис. Алис и отвърна с невъзмутим поглед. «Кой би си помислил, че вие, двете момичета, ще станете толкова близки?» Зачуди се Морах на глас. «Такива приятелки, каквито сте сега?» Алис разтегли устни в усмивка. «За мен е голямо щастие да бъда ваша приятелка, милейди», каза тя вдървено. «Може би е редно да си починете сега». Всеки следобед Катрин спеше във високото си легло, докато станеше време за вечеря, и тогава се обличаше, за да слезе в залата заедно с дамите си. Сред жените и мъжете, събрали се за вечеря, се понасяше леко добрителен шепот, когато виждаха, че силите й се възвръщат с всеки изминал ден. «Накосен беше», каза Морах с задоволство, докато посягаше за ново парче бял пшеничен хляб на масата за дамите. «Наистина накосен. За малко си помислих, че може да я изгубим». «Това е истинско чудо», каза Рут набожно. «Истинско чудо, че тя бе спасена от удавяне, а после не умря от простуда, нито пък изгуби бебето. Благодарих на Бог за това». «Истинско чудо е, че е станала толкова мила», прошепна богохулно Илайза. «Докато не се потопи във водата, беше кисела и стипчива като лимон. Сега е сладка като мед. И се държи мило с теб». Тя кимна на Алис. «Бебето ще се бои ли от вода?» попита любопитно мистрес Алингам. «Помня едно дете в Ричмънд, чиято майка падна в реката, то не можеше да докосне вода, без да потрепери». «Помня я», кимна Морах. «Да, понякога им действа така, понякога пък плуват като рибки в буйната вода. Помните ли Джейт малоумния? Майка му се удави, и аз самата пъхнах ръка в мъртвото и тяло и го измъкнах като агънце от мъртва овца. Повихме го на самия бряг на реката, докато се надигаше големият потоп. А той можеше да плува така, сякаш беше по-скоро риба, отколкото човек». Марджери закима оживено и заговори за друг добър пловец. Алис се облегна назад, оставяйки разговора да се лее около нея.
Тази вечер светлината на восъчните свещи беше много чиста и ярка, а виното беше сладко. Когато погледнеше наляво, виждаше гърба на Хюго, широките му рамене в уплътнения жакет, диплите на пелерината му. Гъстата му, тъмна коса се къдреше на тила, шапката му беше накривена по новата мода. Тя се взираше възможно най-упорито, призовавайки го с силата на волята си да усети присъствието й, да се обърне, да я види. Не успяваше. Той беше изгубил усет за нея. Бледа си, Алис, каза Илайза. Пак ли ти е лошо? Алис поклати глава. Не, добре съм, каза тя. Малко съм уморена, това е всичко. Марджери духна върху късовете месо с подправки, които бе натрупала върху парче хляб пред себе си и започна да се храни с наслада. Струва ми се, че не си добре от Коледа насам, каза тя. Беше толкова лъчезарна и весела, когато най-напред дойде в замъка, а сега кожата ти е бледа като сурватка. Ще разцъфне през лятото, каза Морах. Алис никога не е обичала да стои затворена вътре, а четенето и писането, с които се занимава, биха уморили всеки. За една жена не е естествено да има такива познания, каза безцеремонно мистрес Алингам. Нищо чудно, че изглежда толкова слаба и безцветна. През цялото време работи с ума си, затова не изглежда закръглена и здрава, каквото трябва да е едно момиче. Безцветна. Повтори Алис, потресена. Илайза кимна, с дяволито изражение. Защо мислиш, че нейна светлост стана толкова благосклонна към теб? Защото Хюго вече изобщо не поглежда към теб. Станала си слаба и кокалеста, Алис, и бяла като скреж. Той се гушка под завивките с Катрин, притиска се в тлъстия и корем и благодари на Бог, че може да се докосне до повечко топла плът в тези студени нощи. Ще разцъфне през лятото, повтори Морах. Оставете момичето на мира. Дългите, студени и мрачни дни на тази пролет биха уморили всеки го. Морах успя да насочи разговора към други въпроси, но по-късно същата вечер, след вечеря, Алис се вмъкна в стаята на Лейди Катрин, докато останалите пиеха медовина около огъня в галерията. Донесе със себе си свещ и я постави пред огледалото, за да види лицето си. Огледалото беше голямо и красиво, благодарение на сребристия му блясък отражението, което показваше, винаги беше приятно, смекчено. Алис остави свещта и се погледна. Беше отслабнала. Роклята на блудницата Меки беше по-широка от всякога, коланът обхващаше талията и висеше ниско надолу, а корсажът, пристегнат възможно най-здраво, сплескваше малките й гърди, но висеше отпуснато над корема й. Тя отметна шала си назад. Раменете й бяха мършави като на старица, костите на ключицата й бяха като на връбче. Пристъпи малко по-близо да види лицето си. Под очите й имаше тъмни сенки, а около устата – горчиви бръчки. Беше изгубила детската си закръгленост, страните й бяха слаби и бледи. Сините й очи изглеждаха огромни, като на изоставено дете. От нея лъхаше на студ, самота и неутолен купнеж. Алис направи кисела гримаса. Няма да си го върна, докато изглеждам така, промърмори тя под нос. Пристъпи малко по-близо. Сенките под очите й бяха тъмни като синини. Няма да си го върна изобщо, каза тя тихо. Можеше да ме обикне, когато бях току-що пристигнала от пустоща, обучена от майката и гуменка, и опитна като Морах. Можеше да ме обикне тогава и да ми бъде верен, и нищо от тези ужасни неща никога нямаше да се случи. Сега посегнах към магията, той беше омагьосен, и тя също, а мен нещо ме разяжда отвътре като огромен, ненаситен червей, така че цялата ми сила изтича и у мен е останал само купнежът ми по него. Лицето в огледалото беше изпито. Алис вдигна ръка и усети сълзите по бузата си. И моята магия, каза тя меко. Достатъчно купнеш и магия, за да наранявам и причинявам болка. Само това ми остана. Няма магия, която да принуди някой мъж да ме обича. Тя въздъхна, пламъчето на свещта се олюля от дъха и изпусна дим на следа. Алис загледа как димът се виеше към ярко боядисания таван от дървени гради. Стигнах твърде надалеч в желанието си да се освободя от него, каза тя тихо на себе си. Използвах цялата сила, която имах, за да отвърна от себе си очите и ума му. Ще трябва да нагазя отново толкова дълбоко, за да си го върна. Пламъкът на свещта потрепна, сякаш в знак на съгласие. Алис се наведе напред. Да го направя ли? Попита тя жълтото пламъче. То се наклони отново. Алис се усмихна и лицето й отново светна от младост и радост. Разговор с пламъка. Каза тя тихо.
пламъкът като съветник. Стаята беше много тиха. Тя чу как в галерията някой взе лютня и свири няколко акорда, за да опита звука. Акордите увиснаха във въздуха, сякаш Алис задържаше самото време, докато вземаше решение. Това е по-дълбока магия, каза тя замислено. По-дълбока от това, което аз знам. По-дълбока от магията, която Морах познава. Пламъкът на свещта потрепна, сякаш я слушаше внимателно. Ще го направя. Заяви Алис внезапно. Ще спечеля ли така Хюго? Пламъкът подскочи и една искрица се стрелна от неравно място в фитила. Алис трепна изненадано, а после притисна ръце към устата си, за да удържи един изблик на смях. Ще спечеля Хюго. Възкликна тя с наслада. Ще получа онова, което искам. Тя грабна поставката с свещта и се обърна да излезе от стаята. Докато вървеше, пламъкът се диплеше като гирлянда, осветявайки стените и голямото легло с завеси на Хюго и Катрин, сянката му се надигаше и подскачаше като едро дебнещо животно. Алис отвори вратата към галерията и пристъпи напред, сред светлината и музиката. Свещта в поставката незабелязано примигна и угасна. Жените се бяха събрали около огнището. Катрин, закръглена и затоплена, се беше облегнала назад в стола си с затворени очи и слушаше как Илайза подръпва струните на лютнята. Алис мина като блед, студен призрак през стаята, носейки покритата свещ с поставката й, и влезе безшумно в спалнята си. Затвори вратата зад гърба си, но фалшивият тъничък гласец на Илайза продължаваше да прониква през стената. Алис се облегна на вратата, сякаш искаше да попречи на всички, които бяха отвън, да проникнат в стаята. После свира мене, както прави някой комарджия, когато няма повече какво да губи, прекоси стаята, отиде до нужника и запретна ръкави. Сбърчвайки нос от миризмата, тя пъхна ръка надолу в пролуката на стената, за да напипа връвта и торбичката с восъчните кукли. Торбичката беше залепнала към стената на замъка, покрита с спечени изпражнения. Пръстите на Алис дращеха, опитвайки се да захванат нещо. Тя хвана едно ъгълче, откъсна торбичката от стената и се качи в стаята. Ъх! Промърмори полугласно. Отнесе торбичката до каменното огнище и дръпна горната част. Вкоравената връв поддаваше трудно, но накрая се скъса и восъчните кукли се изсипаха върху плочата на огнището. Алис беше забравила колко са грозни. Малката кукла, която изобразяваше Катрин, с широко разтворени крака и гротескният лъст корем, старият лорд с острото, алчно лице, и Хюго, обичният Хюго, с ослепените очи, с изтритите уши, с устата, подобна на размазано петно, и с пръсти, превърнати в тромави чуканчета. Алис потръпна и хвърли кесията в огъня. Тя засъска и противна воня на бонище изпълни стаята. Алис придърпа едно столче, сложи трите кукли в скута си и се взря в тях. Вратата зад гърба й се отвори много тихо. Морах влезе, пристъпвайки едва чуто. О, каза тя тихо. Почувствах магията ти още докато клюкарствах с останалите за новините от Лондон. Но не вярвах, че ще посегнеш отново към куклите. Алис я погледна с безизразно лице. Дори не се опита да скрие как ужасно беше обезобразила малките фигурки на Морах. Приемаш отново силата си, така ли? Запита Морах. Алис кимна, без да казва нищо. Чу какво казаха за вида ти на обяд, каза Морах, наполовина на себе си. Приседна на килимчето пред огнището до Алис. Чу какво казаха за теб, че Хюго обича Катрин, че Катрин вече не се страхува от теб, защото си изгубила хубостта си. Алис остана безмълвна, с малките кукли, подредени една до друга в скута й. Морах взе ръжена и разбърка огъня, така че пънат падна назад и разкри дълбока червена пещера от жарава. Горчиво беше да чуеш това за себе си, каза тя, загледана в огъня. Неприятно и горчиво е да съзнаваш, че външността ти повяхва, а пък ти е донесла толкова малко радост. Алис не каза нищо. Куклите в скута й блестяха влажно на сиянието от огъня, сякаш се стопляха и се връщаха към живот след дългото си бдение в студа, окачени пред стената на замъка. Ти понесе зле това, че Хюго те изостави, каза Морах меко. Не гледаше Алис, а се взираше в сърцето на огъня, сякаш можеше да види там повече неща. Видя го как се гмурва в реката и измъква Катрин. Видя го да я увива в топли дрехи и да я прибира у дома. Видя го да я прегръща и целува, а сега го виждаш как, без тя да го вика, той е до нея всеки ден, и в леглото и всяка нощ. Виждаш как тя наедрява, сия и цъфти от любовта му.
Докато ти, бедната, кисела малка Алис, ти си като кокиче в някой сенчест кът на гората. Растеш и цъфтиш в студ и тишина, а после умираш. Мирисът от горящата кесия се виеше спираловидно около тях, като дим от дълбините на ада. Значи искаш да върнеш силата си, каза Морах. Искаш отново да подчиниш куклите, искаш отново да ги накараш да изпълняват волята ти. Оформи го отново, каза Алис внезапно, като протегна към Морах обезобразената кукла на Хюго. Направи го отново цял. Наредих му да не ме вижда, да не ме чува, да не ме докосва. Наредих му да легне с Катрин и да й направи дете. Освободи го от заповедта ми. Направи го отново цял, нека отново бъде обзет от страст по мен. Направи го отново такъв, какъвто беше по Коледа, когато ме отнесе от празненството, за да легне с мен, независимо от волята ми. Направи го, какъвто беше, когато я укротяваше с поглед и даваше лъжливи клетви, за да ме опази в безопасност. Направи го, какъвто беше, когато седеше край огъня, в същата тази стая, където седи тя сега, и ми казваше, че тя го отвръщава, че ляга с нея само за да ме предпази, и че купне с душа и тяло да бъде с мен. Направи го отново такъв, Морах. Нека бъде такъв, какъвто беше преди. Морах седеше много неподвижно, после бавно, почти тъжно, поклати глава. Това не може да се направи, каза тя тихо. Няма магия, която може да го постигне. Ще трябва да върнеш назад самото време, да върнеш назад сезоните до Коледа. Всичко, което се е случило тук от тогава, вече е станало, Алис. Не може да бъде променено. Някаква част от него може да бъде развалена, настоя Алис. Лицето й бе дребно и изпито, а гласът изпълнен с жлъч. Детето може да бъде премахнато, Морах. Детето може да бъде унищожено в майчината утроба. Детето може да се роди мъртво. Катрин може да умре. Тогава, дори ако той не ме обича, то поне няма да обича и нея. А когато тя си отиде, и детето също вече го няма, той ще се обърне пак към мен. Морах поклати глава. Няма да го направя, каза тя меко. Дори не и за теб, Алис, дете мое, мое бедно дете. Тя поклати отново глава. Помагала съм на жени да помятат, каза тя. Урочасвала съм добитък, о, да, и съм помрачавала живота на хората. Но това винаги са били хора, които са ми били непознати, или такива, които съм имала причина да мразя. Или пък бебетата са били нежелани и жените отчаяно са искали да се отърват от тях. Не бих могла да навредя на детето на жена, с която живея, чието хляб ям. Не бих могла да го направя, Алис. Възцари се мълчание. Последният остатък от горящата кесия потрепна и се разпадна на пепел. Тогава ми кажи как да го направя аз, изсъска Алис. Аз мога да й го причиня. Щях да я удавя онзи ден, ако ти не се беше намесила, Морах. Ще приключа с нея сега. И те предупреждавам да не се бъркаш. Морах поклати глава. Не дай, Алис, каза тя предупредително. Не мога да видя края на всичко това, а има толкова малко време. Алис я погледна остро. Какво си видяла? Запита тя. Какво време? За какво има малко време? Морах свира мене. Не мога да видя ясно, каза тя. Виждам заек, пещера, студ и удавяне. И знам, че остава малко време. Заек. Попита Алис. Мартенски заек. Магически заек. Заек, който всъщност е бягаща вещица. Какво означава това, Морах? Пещера. Удавяне. Това ли е трябвало да се случи с Катрин? Да се удави в пещера, да бъде завлечена под водата и реката да я погребе. Морах отново поклати глава. Заек, пещера, студ, удавяне и много малко време, повтори тя. Не ме разпитвай, Алис, защото няма да предприема нищо, ако не мога да видя пътя си. Познавам опасността, когато съм тласната към нея. Познавам страха от огъня и страха от юдата. Не ме принуждавай да вървя напред, когато долавям опасност пред себе си, Алис. В стаята настъпи изпълнена с страх тишина. Жените седяха, неподвижни като подплашени сърни, очаквайки обзелият ги ужас да отмине. Минаха минути, преди някоя от двете да проговори. После тази, която проговори, беше Алис, но гласът изобщо не приличаше на нейния. Трябва да направиш нещо, каза тя бавно. Гледаше надолу, към куклите в скута си. Смесица от страх и възторг озари лицето й. Защо? Защото куклите оживяха, каза Алис. Докато говореше, тя се наведе по-близо и видя как гърдите на фигурките се повдигат и спускат в бавен, вял ритъм, сякаш дишаха. Живи са, каза тя.
Ще трябва да направим нещо с тях, морах, или ще започнат да действат по своя воля. Звезда. Алис никога преди не беше виждала морах изплашена. Жената сякаш се прегърби и се присви в себе си, като че ли беше студено, като че ли бе гладна. Дългите, тежки години в пустоща, през които се изхранваше от зеленчуковата леха и малобройните, неохотно давани подаръци, в крайна сметка явно я бяха белязали, и последиците от удобния живот в замъка отминаха, сякаш никога не са били. Бяха скрили куклите под възглавницата. Нощем Алис ги усещаше как се гърчат под главата й. През деня чувстваше, че очите им я следят, през възглавницата, през завивката, докато се движеше из стаята. Те живееха редом с двете жени, три чудовищни малки призрака, призовани към живот, които вече не можеха да бъдат унищожени. Двете жени се страхуваха. И Морах, и Алис се страхуваха, че някой ще види как покривката на леглото се раздвижва и ще я повдигне. Опасяваха се, че някоя старателна прислужница ще влезе, не повикана, да изтърси завивките. Бояха се от любопитно шарещите очи на Илайза Херинг или от някое изненадващо посещение от отец Стивен. Малките кукли бяха така живи в мислите им, та им беше трудно да повярват, че никой друг не ги виждаше, че никой друг не чувстваше присъствието им, че никой друг не чуваше от време на време по някой сподавен вик, заглушен от възглавницата, иззад затворената врата. Какво ще правим с тях? Обърна се Алис към Морах, на разсъмване на третия ден. Никоя от двете жени не беше спала, малките кукли бяха шавали под възглавницата цяла нощ. Накрая те се бяха увили, за да се предпазят от студения утринен въздух, бяха хвърлили още дърва върху огъня, и бяха седнали, сгушени една в друга, на плочата на огнището, докато пламъците се разгоряха буйно. Можем ли да ги изгорим? Попита Алис. Морах поклати глава. Не смея, каза тя. Не и сега, когато се съживиха до толкова. Не знам какво биха направили. Лицето й беше изпито и посивяло от страх и изтощение. Ами ако изскочат от огъня и хукнат, целите топящи са и горещи, след нас? Попита тя. Ако самите кукли не ни изгорят, тогава лорд Хю ще ни обвини в магиосничество. В името на всички богове, иска ми се никога да не ти ги бях давала. Алис свира мене. Ти ме научи на заклинанието, с което да им дам сила, възрази тя. Трябва да си знаела, че ще оживеят и че ще се заробим с тях завинаги. Морах поклати глава. Никога преди не съм чувала такова нещо, каза тя. Никога не съм чувала да е толкова силно. Това е твое дело, Алис. Това е твоята сила. Твоята сила е и голямата омраза, която вля в тях. Алис стисна ръцете си в юмруци върху завивката. Ако имам такава сила, защо не мога да получа нито едно от нещата, които искам? Запита настойчиво тя. Мога да правя толкова големи грешки, че да излагам на опасност живота си. Мога да предам майка си и всичките си сестри. Но малкото умение, необходимо да спечеля един мъж, отнемайки го от друга жена, ми убягва. Нямам голяма полза от силата си, Морах. Морах поклати глава. Ти си изтъкана от противоречия, каза тя. Затова силата ти идва на приливи и отливи. Едно след друго си обичала и предавала. А сега искаш Хюго. Какво би сторила, ако го имаш? Алис затвори за миг очи. Зад тях, под възглавницата, в обвитото в сенки легло, оградено с плътни завеси, малките кукли лежаха неподвижно, сякаш се бяха заслушали. Бих го обичала, каза тя с натежал от желание глас. Бих го превърнала в свой любим. Ще го накарам да се опие от мен, така да се опие от мен, че никога да не погледне друга жена. Ще го превърна в свой слуга и свой роб. Ще го накарам да полудее по мен. Морах кимна и придърпа малко по-плътно завивката около себе си. Тогава ще унищожиш и него, каза тя. Алис трепна и отвори уста да възрази. Не, каза Морах. Вярно е. Ако превърнеш един млад благородник в свой роб, ти го унищожаваш също както унищожават някоя старица, изгоряла на кладата. Твоята сила е по-тъмна сила от всяка друга, която съм познавала или за която съм чувала, Алис. Чудя се откъде ли дойде в онази тъмна нощ, когато те намерих, изоставена пред вратата ми. Алис поклати глава. Искам само нещата, които другите жени имат, каза тя. Мъжът, когато обичам, дом, в който да живея, удобства. Катрин притежава толкова много. Не искам нищо повече от онова, което има тя. Какво е това право, което тя има, а аз нямам? Морах свира мене.
Може би ще го получиш, каза тя. В малкото време, с което разполагаш. Колко малко? Попита Алис настойчиво. С колко време разполагам, морах. Старицата свира мене, лицето й беше станало още по-сиво. Не мога да видя, каза тя. Всичко помръкна за мен. Костите, огънят, кристалът, дори сънищата. Единствените неща, които виждам, са заек, пещера и студ. Тя потръпна. Смъртен студ, каза тя. На стари години се научавам на страх. Алис тръсна нетърпеливо глава. Аз също се страхувам, каза тя. Всеки ден сме във все по-голяма опасност, докато куклите са тук. Хайде да вземем решение и да приключваме с тях. Не е безопасно да отлагаме. Морах кимна. Има едно осветено място, там е издигнат малък кръст, край който четат проповеди, в пустоща край Боз, каза тя бавно. От другата страна на реката, срещу моята колиба. Алис кимна. Тинкърс Крос, каза тя. Да, отвърна Морах. Това е осветена земя. Това е мястото за тях. А кръстът е близо до самотен път. Никой не ходи там. Можем да тръгнем от тук на развиделяване, да бъдем там попладне, да ги заровим в осветената земя, да ги поръсим с светена вода и да се върнем тук до вечеря. Можем да кажем, че отиваме да вземем растения за засаждане, каза Алис. От мочурището, пирени цветя. Мога да взема коня. Морах кимна. Заровим ли ги веднъж в осветената земя, те ще бъдат на сигурно място, каза тя. Нека твоята света Богородица се погрижи за тях вместо нас. Алис снижи гласа си до шепот. Няма да ни заровят, нали? Попита тя. Помниш ли какво ти разказах за куклата на Катрин? Тя ме дръпна в рова, Морах. Искаше да ме удави, когато се опитах да я потопя. Нали малките кукли няма да намерят начин да ни погребат за отмъщение? Не могат да го сторят на осветена земя, каза Морах. Със сигурност няма да имат сили на осветена земя, нали? Аз ги направих, а ти изрече над тях заклинанието. Заедно би трябвало да имаме власт над тях. Ако ги вземем скоро и ги сложим в осветена земя, преди да наберат сили. Нещо в неподвижността на Алис я накара да застане на штрек. Гласът ѝ заглъхна и тя погледна Алис, а после проследи втренчения ѝ поглед. Върху покривката на леглото, излезли от укритието си, трите восъчни кукли стояха в редица, привели се напред, сякаш за да слушат. Докато двете жени гледаха, безмълвни от ужас, трите кукли пристъпиха с олюляване по-близо. Глава 18. Наредиха да оседлаят и обяздят конете веднага, щом конярите се събудиха. Оставиха съобщение за леди Катрин и се надяваха всеизвестната твърдоглавост и независимост на Морах да им послужи за оправдание, задето са тръгнали без предизвестие и без позволение. И двете бяха бледи и мълчаливи, докато извеждаха конете в тръс от портата на замъка. От едната страна на седлото си Алис бе закачила лопата, а на Самара беше вързана торба, която се издуваше и мърдаше. Конете бяха неспокойни по целия път през градчето, плашеха се от сенките и мятаха глави. Морах се беше вкопчила несръчно в своя. Знаят какво носят, каза тя тихо. Когато напуснаха на стланата с кълдърън главна улица на Касълтън и поеха на запад по селските пътища, торбата спря да се движи и притихна, а конете тръгнаха по-спокойно. Сякаш искаха да ни издадат, каза Морах, като подкара коня си редом с коня на Алис и заговори много ниско. У тях има силна омраза. Алис беше пребледняла, напрегната, сините й очи бяха станали почти черни от страх. Тихо, каза тя. Взели светена вода. Отмъкнах я, каза Морах със сдържано задоволство. Този отец Стивън никак не внимава с кутията си за фокуси, зарязал я е в стаята си, мисли си, че е в безопасност в замъка. Можех да взема и малко от хляба за литургията, но си помислих, че ще е по-добре да не го правя. Така е, каза Алис. Спомни си последния път, когато бе вкусила нафора и не смляното късче, което се надигна цяло в гърлото й. По-добре да не го пипаме. Двете жени продължиха да яздят в мълчание. Този ден имаше мъгла, която се кълбеше и от време на време внезапно се разкъсваше, освобождавайки малки островчета от слънчева светлина по пътя, докато не се спуснеше отново като сива, влажна нощ. Ако тази мъгла се сгъсти, можем да си свършим работата, без да се страхуваме, че ще ни видят, каза Морах, като придърпа шала си пред устата. Ще свършим всичко и ще се върнем в замъка на време за вечеря. Алис кимна. Ще се сгъсти, каза тя уверено.
Ще преживея този ден без опасност. Ще се спася от злобата на тези кукли. Ще се измъкна от всичко това и ще отърва кожата си. Морахио стрелна с наполовина печален, наполовина развеселен поглед. Имаш силата, призна тя. Призови мъглата тогава, потърси безопасността на всяка цена. Алис кимна, до някъде на шега, до някъде сериозно. Гъста мъгла, повтори тя. И моята безопасност на всяка цена, и... Тя замълча. Хюго в обятията ми, преди да свърши денят. Морах се изкиска и поклати глава. Нетърпелива развратница, каза тя е усмивка. Искаш всичко и винаги на часа. Мъглата се вдигна за миг и конете поеха по-бързо, в тръс, по пътя. Неподкованите им копита почти не издаваха звук по меката кал. От двете страни на пътеката цъфтяха буйни храсти прещип, ярко-жълти, лишени от ухание в студения въздух. Ятока лугерици се вдигна от една ливада край пътеката и описа кръг в небето, а крясъците им се понесоха по вятъра. Навсякъде около тях мъглата лежеше сива и гъста, но над двете жени, подобно на око, се разтваряше блестящо синьо небе с ярко слънце. Почувствай топлината на това слънце. Възкликна Морах с наслада. Обичам слънцето след студена зима. През последните няколко дни бях премръзнала до кости. Все мръзнех и треперех. Хубаво е да бъда пак навън, на слънце. Алис кимна, отмятайки качулката на пелерината си. Косата й, неприбрана под шапчица или боне, се виеше на златисто кестеняви кадрици. Руменината се беше върнала по бузите й. Този замък е като затвор, каза тя с негодование. Независимо дали Катрин е сладка или кисела, изтощително е да й прислужвам. Морах кимна. Щом се роди бебето, аз се махам, каза тя. Връщам се в колибата си. Алис кимна. В такъв случай ще се прибереш точно на време за зимата, отбеляза тя. Детето трябва да се роди през октомври. Морах се ухили. В един храст пред тях един кос изпъчи гърди и изчурлика продължителен, звънлив зов. Морах изсвири в отговор, точно същите ноти, и косът, наполовина ядосен, наполовина озадачен, повтори песента си още по-високо. Знам, каза тя небрежно. Но предпочитам да умра от студ в пустоща, отколкото да прекарам още една зима в този замък. Така ли? Попита Алис. Това ли би предпочела наистина? Морах се озърна и усмивката се стопи. Не, каза тя. В момента не мога да понасям студа. Бих направила всичко, само да не съм настудено и тъмно. Алис свира мене. Имаш пред себе си цяло лято, каза тя безгрижно. Не се тревожи. Морах се отърси от сянката, която я беше докоснала, вдигна лице към слънчевата светлина и притвори очи. А ти? Попита тя. Ти ще чакаш ли Хюго? Когато приключим с задачата си, ще се постараеш ли да се угоиш, ще се усмихваш ли, ще чакаш ли да му втръсне от уморената съпруга и повръщащото бебе? Мислех, че вече нямаш търпение да чакаш. Мислех, че отново се обръщаш към магията. Али изгледаше право напред, към завихрилата се пред тях мъгла, която скриваше пътя им. Ти ме видя с Хюго в руните, а аз сънувах двама ни заедно, сънувах и сина, който ще имаме. Искам това, Морах, и двете с теб го видяхме. То трябва да е наблизо, в очакване да се случи. Кажи ми как мога да го получа. Морах присви устни и поклати глава. Имаш силата си, каза тя. И си млада, а когато не си болна от любов, си по-красива от всяко момиче в околността. Защо да чакаш и да вехнеш по Хюго? Има и други мъже. Алис се загледа в правия път пред тях, който водеше нагоре по склона. Искам го, каза тя упорито. В мига, в който го видях, познах желанието. Бях току-що излязла от манастира, Морах, а той беше първият мъж, когато виждах в живота си, първият мъж, подходящ за мен. Тогава го пожелах, както птица си търси другар. Нищо не може да ме спре. Нищо не може да спре него. Морах се изсмя хрипкаво и плю. Ти го спря. Възкликна тя. Накара го да спре на място. Направи го жесток и извратен, превърна го в чудовище спрямо собствената му съпруга. Накара ги да затанцуват ужасен малък танц. А сега той я обича. Очите на Алис се присвиха, по изпитото и лице се изписа злоба. Знам, каза тя през зъби. Трябваше да поема риска той да ме обича и да не се забърквам в магии. Трябваше да му повярвам, че ще се грижи за мен. Но се боях за собствената си безопасност. Тя млъкна, без да довърши. Не пожелах да поема риска, каза тя.
Морах се ухили. Значи все същата история, каза тя весело. Бягаш, за да спасиш собствената си кожа, а после откриваш, че си загубила точно онова, от което имаш нужда. Конят на Алис се сепна и пристъпи встрани, когато тя внезапно дръпна поводите. Да, каза тя рязко, сякаш остроумното подмятане на Морахя беше ударило силно като камък. Да. За Бога, да. За момент настъпи мълчание. Най-добре се откажи от него, каза Морах. Това е другият урок, който ти дава животът. Когато нещо си е отишло, то си е отишло завинаги. Дори ако си го изгубила поради собствената си глупост или малодушие. Изгуби своята майка и игуменка, изгуби и Хюго. Откажи се и от двамата. Пусни ги да си отидат. Миналото принадлежи на миналото. Намери си друга любов, Алис, и този път я задръж. Рискувай за нея. Алис поклати глава. Трябва да имам Хюго, каза тя. Между нас има твърде много обещания. Имах видение. Мога да го даря с син, и все още ми се струва, че Катрин няма да направи това. Трябва да бъда господарката на замъка, Морах. Това е, което искам, там ми е мястото. Сънувах го отново и отново. Дори ако любовта си е отишла, дори ако съм го изкривила и променила, дори ако съм изкривила и променила себе си. Искам замъка. Искам да бъда на първо място в очите на Хюго и на стария лорд. Искам съня, който ми се яви, дори ако вече не съм достойна за него. Морах свира мене, наблюдавайки как Алис се оплита все повече. Как мога да го получа? Настоя Алис. За Бога, Морах, постоянно се занимаваш с вехнещи от любов девойки. Как мога да го получа, него и замъка? Със сигурност има заклинание за това. Морах се изсмя кратко. Няма заклинание, което да накара някой мъж да те обикне, каза тя. Знаеш това така добре, както и аз. Няма хитрини, които да накарат любовта да дойде завинаги. Всичко, което магията може да направи, всичко, което билките могат да направят, е да породят поход. От походта няма полза, каза Алис нетърпеливо. Той си е достатъчно походлив. И то с всички останали. Аз искам да желая само мен. Само мен. Морах се усмихна. Тогава трябва да му доставиш някаква наслада, която никоя друга не може да му даде, каза тя. Трябва да го накараш да обезумее от желание. Трябва да го оставиш да яхне богинята. Какво? Запита Алис. Пред тях мъглата приличаше на сива, мокра стена. До тук с слънцето, каза Морах и загърна раменете си с шала, навлязоха в тръс в тъмнината и тя ги обгърна. Стъпките на конете станаха още по-безшумни по меката мокра кал. Около тях от листата на живите плетове капеше влага. Тъмнозеленият цвят на глоговите храсти беше осеян с белите петънца на пъпките. После живите плетове отстъпиха място на открити мочурища и те чуха далечния, подобен на въздишка шум на реката. Какво искаш да кажеш с това да яхне богинята? Попита Алис, с приглушен, нисък глас. Отрова, каза Морах небрежно. Има една отровна гъба, малка и сива, нарича се земен корен. Знам я, прекъсна я Алис. Ти я даваше изсушена и изтрита в храната, за да лекуваш трескави сънища и похотливи видения. Морах кимна. Но ядеш ли я прясна или леко запечена, за да е сладка, тя ще предизвика треска, да, и безумни сънища, каза тя. Ако желаеш някой мъж толкова силно, че не те е грижа какво ще ти струва това, го подмамваш да я изяде, а после нашепваш най-дивите си мечти и видения. Танцуваш за него гола, слагаш го да легне по гръб, облизваш го отгоре до долу, целия, както кучка ближе кученце. Правиш каквото ти дойде на ум, за да му доставиш наслада, по всякакъв начин. Алис дишаше бързо. А той какво ще направи? Попита тя. Морах се изсмя кратко. Ще има видения, ще му се явят сънища, каза тя. Може да си помисли, че ти си богиня, може да си помисли, че лети високо в небесата и излива походта си върху звездите. Ще приеме като свой всеки сън, който му нашепнеш, наслада или кошмар, изборът е твой. А след това? Попита Алис. След като изпита насладата и се събуди. Морах се изкиска смудния си, за усмях. Тогава ще използваш женската си сила, каза тя. Тогава няма да е нужно магиосничество. Кълнеш се, че всичко, което е сънувал, е било истина, че си вещица и си го водила по дивите места, които само ние познаваме. Ако е достатъчно глупав, а ти достатъчно дръзка, той никога няма да помисли за друга жена.
След теб за него другите жени ще са прости и обикновени като земята. Ти си огън, вода и въздух. Лицето на Алис Грейна. Ще го имам, каза тя. Ще го впримча с това. Именно това искаше той от мен от начало. Тя се поколеба за момент. Но цената, каза тя, обзета от внезапна предпазливост. Каква е цената за всичко това, Морах? Морах се разсмя необуздано. Трябваше да станеш лихварка, а не вещица, Алис. Лихварка. Никога не докосваш нещо, преди да узнаеш цената. Никога не поемаш риск. Никога не залагаш всичко. Вечно внимателна, вечно пресметлива. Винаги стремяща се да опази себе си. Цената, настоя Алис. Смърт, отвърна Морах непринудено. Смърт за мъжа. При острия поглед на Алис тя кимна. Не веднага, а след известно време, каза. Няколко дози не могат да променят много нещата, но ако го упояваш отново и отново, всяка седмица, да кажем, в продължение на 6 месеца, тогава тялото му няма да може да живее без тази отрова. Той ще се нуждае от нея, както други мъже се нуждаят от храна и вода. Ще се нуждае от нея повече, отколкото се нуждае от храна и вода. Тогава става твой роб, твое вярно куче. Не е нужно да лягаш с него, освен ако не искаш, той се нуждае от света на сънищата, сили без теб. Той е като куче, което моли за паничката си с храна. И ще живее колкото едно куче, 5-6 години. Използвала ли си я? Попита Алис любопитно. Усмивката на Морах беше сурова. Използвала съм всичко, каза тя студено. Алис кимна и за кратко те продължиха да яздят мълчаливо. Когато наближиха, шумът на реката се усили. Придошла ли е реката? Попита Алис с глас, приглушен от шала, който бе увила около лицето си. Не още, каза Морах. Но се надига. Ако по хълмовете завали, тя ще избликне от пещерите и ще наводни долината. Зимата тази година беше влажна. Ще можем ли да минем по моста? Попита Алис, взирайки се напред. Все още имаме няколко часа, каза Морах. Но ако по хълмовете се разрази буря, няма да имаме много време, за да си свършим работата и да се приберем сухи у дома. Няма много работа за вършене, каза Алис. Вързопът с куклите се размърда, сякаш за да й възрази. Насам тогава, каза Морах и понечи да свърне от калния път. Конете се поколебаха, преди да тръгнат по калната пътека, надолу по склона. Морах огледа разровената кал под копитата им. Тази пътека е използвана наскоро, каза тя. Очите й се насочиха към лицето на Алис. Няколко конници, каза тя. И кучета. Хюго, каза Алис. Трябва да идвал насам вчера, на лов. Няма значение, Морах. Днес имаме доста голяма преднина пред него. Той обикновено седи с нея до след обяда. Морах се навъси. Иска ми се да си остане вкъщи цял ден, каза тя. Срита раздразнено коня си, та животното подскочи рязко напред и се запрепъва, хлъзгайки се по пътеката. Алис я последва. Ще сме свършили и ще сме се отправили към вкъщи, преди той да потегли, каза тя. Няма къде другаде да отидем. Край Тинкърс Крос е единствената осветена земя в околността. Едва ли можем да копаем в гробището на Параклиса. Конят на Морах трепна, когато тя го срита отново. Не ми харесва това, каза тя раздразнено. Ако той ни види скална лопата, дори след като сме свършили, ще попита за причината. Ще скрием лопатата, каза успокояващо Алис. Така или иначе ще бъде също толкова трудно да я върнем, колкото беше да я отмъкнем. Ще скрием лопатата, чувалите и торбата и ще се приберем в къщи с китки пирени билки. Никой няма да ни разпитва, всички знаят, че ни трябват разни трави от мочурищата, за да поддържаме здравето на Катрин. Никой не се съмнява в нас, Морах. Къде ще ги скрием? Попита Морах твърдоглаво. Алис свира мене. Не знам. Защо си толкова кисела? Нима край речния бряг няма достатъчно пещери, та в тях да може да се скрие и половина армия? Ще ги натикаме в една от пещерите и ще ги вклиним здраво, за да не може реката да ги изхвърли отново. Водите се надигат, едва в разгара на лятото, когато започне сушата, ще бъде възможно някой да слезе пак в пещерите. Водите ще ги скрият заради нас. Морах потръпна и плю през рамо. Ти можеш да ги скриеш, каза тя. Аз няма да се приближа до пещера, нито до дълбока вода. Огледай се за подходящо място, докато пресичаме реката. Алис кимна. Ще мина първа, каза тя. Конете може да се изплашат от моста.
Това беше естествено образуваният каменен мост, който се намираше малко по-нагоре по течението срещу старата колиба на морах, образуван от големи плочи в ровик, реката клокочеше като кафява супа отдолу. Придойдеше ли реката, мощни струи вода избликваха нагоре като фонтан през пукнатините в речното корито, изригваха подводните течения, и всяка пещера и понор по протежение на брега се превръщаше в кипящ извор, носещ водите от разтопения сняг и дъждовни води, изтласкани нагоре от подземното езеро, за да се влеят в реката на повърхността. От двете страни на речния бряг, на цели 6 фута от водата, минаваше линията на прилива, до която бяха стигнали изхвърлените клечки, слама и отломки от последното наводнение. Конете наведоха глави и започнаха да душат подозрително каменните плочи под копитата си, после внимателно преминаха от другата страна, леко като кози, с наострени уши, заслушани в шума на бурната вода отдолу. «Ето едно добро място», каза Алис. Отворът на пещерата беше малко по-нататък по протежение на речния бряг. Тя се смъкна от седлото и хвърли юздата на морах. Двата коня сведоха глави към ниската трева, с която бе обрасло мочурището, и захрупаха. Алис се изкачи тромаво по малкия склон и надникна в пещерата. «Простира се цели мили в дълбочина», каза тя, с отекващ глас. «Не й виждам края. Може да продължава с мили навътре в склона». Тя излезе отново и взе поводите от морах. Лицето на морах беше напрегнато и изопнато. «Чули водата да се надига?» попита тя. «Страхувам се да не се надигне по-рано. Не е хубаво да останем от тази страна на реката, ако водата се надига». «Чуха, но беше далече надолу при дъното на пещерата», каза Алис. «Ще имаме достатъчно време. Хайде». Двата коня се изкачиха с усилие нагоре по хълма и излязоха на сух терен, джапайки през мочурищата. Пред тях, по пътеката, видяха следи от конски копита. Навърха на хълма имаше каменна громада. Навсякъде около тях се простираше обширната, суха пустош. Морах отметна шала от лицето си и се огледа. «Така е по-добре», каза тя. Тинкър скроси насам. Тя тръгна напред, като срита коня си да поеме в тръс. Конят на Алис се движеше също в тръс отзад, дисагите се удряха в него на всяка стъпка. Сега, на върха на хълма, мъглата се бе разкъсала, макар че още лепнеше по страните на долината. Пред тях Алис видя стария келтски кръст, като тънък пръст, който сочеше нагоре. Около него имаше малък кръг от камъни, границата на осветената земя. Когато Алис се приближи до кръста, морах вече беше слязла и връзваше коня си за един храст бодлива зеленика. «Дай ми куклите», каза тя на Алис. «И ми скопай гроб». Алис развърза дисагите от седлото и ги подаде, неотворени на морах. Морах коленичи на мокрия торф и взе торбата в ръцете си. Започна тихо да напява някаква мелодия на куклите, докато Алис отвързваше лопатата от другата страна на седлото. «Ако помниш някой от твоите молитви, добре е да ги кажеш», отбеляза морах, без да вдига очи. «Колкото по-свят е ритуалът, толкова по-добре. Алис свира мене». «Помня ги», каза тя. «Но изричани от мен, те със същия успех биха могли да бъдат казани отзад напред. Далече съм от Божията милост, морах. Ти сигурно си по-близо до небето от мен». Морах свира мене почти със съжаление. «Не аз», каза тя. «Не съм стъпвала в църква от 20 години, а дори тогава не разбирах какво говорят. Направих избора си. Не съжалявам за него. Но никога повече не искам да влизам в най-дълбоките сенки, както направи ти. Тази магия е прекалено силна за мен». Алис заби здраво лопатата в осветената земя и я измъкна с завъртене, изтръгвайки жилавите корени на тревите. «Стигнах толкова надалеч, защото бях принудена», каза тя. «Ти ме посъветва да го направя. Каза, че ако изгубя един бог, трябва да потърся друг». «Тихо», каза морах, като се оглеждаше. Кесията в скута и се раздвижи и тя стисна куклите по-здраво. «Не говори високо», каза тя. «Тук има магия, по-стара от кръста. Онази зеленика е посадена, за да бележи това място, преди да бъде издигнат кръстът. Старата магия е много силна тук. Не я буди сега». «Това беше твоята воля», настоя Алис шепнешком, като заби лопатата по-дълбоко. «Аз избрах да я използвам, но заклинанието беше твое». Морах вдигна поглед към нея. Тъмните й очи шареха хитро. «Бяхме се разбрали за нещо», каза тя. Алис мълчеше, копаейки усърдно. Сега копаеше през каменистата почва, гробът за куклите беше вече с ширината на една лопата.
Ти ги поръча, ти пое отговорността за тях, настоя Морах. Тези кукли са твои. Накарах те да се закълнеш, че няма да ме виниш за тях, каквото и да направят. Алис не каза нищо, докато трупаше лопатите и сгреба на влажна пръст на малка купчинка. Поправо не би трябвало да съм тук, каза Морах с негодование. Това са твоите кукли, твоята магия и зла сила ги направиха толкова живи. Алис се подпря на дръжката на лопатата и отметна назад кичуркоса с мръсната си ръка. Стига, каза тя. Достатъчно дълбоко ли е? Морах се надвеси напред. Още малко, каза тя. Нали искаме тези хубави малки създания да спят дълбоко? Алис отново заби дълбоко лопатата, а после вдигна рязко глава. Какво е това? Запита тя. Чули? Какво? Запита бързо Морах. Какво? Мъглата отново се спускаше, виейки се около тях. Алис се отдръпна. Мисля, че чух нещо, каза тя. Какво чу? Попита Морах. Какво чу, Алис? Коне, каза Алис толкова тихо, че Морах едва чу думите. Какво ще правим, Морах? Какво ще правим, ако някой дойде? Чувам ги. Възкликна тревожно Морах. Чух рок. Разнесе се внезапен силен зов на ловен рок, много близо до тях, а после от мъглата изскочиха две едри хрътки за лов на елени, втурнаха се по край Морах, като едва не я събориха, и залаяха, диво, ужасяващо, срещу Алис. Алис се хвърли назад, докато студеният камък на кръста зад гърба и не я спря. Притисна се към него и кучетата, с изопнати вратове и настръхнала козина, зареваха срещу нея като лъвове. Хюго. Изпищя Алис, надвиквайки шума. Хюго. Спаси ме. Отпъди кучетата си от мен. Спаси ме. Рогът отново изсвири високо, после едър дорест кон се появи от мъглата, изправи се на задни крака, после спря неподвижно. Хюго скочи на земята с камшика си за езда в ръце и отпъди кучетата си. Алис се хвърли към него и той я прегърна. Алис. Изрече той удивено. Другите ловци се появиха от мъглата, един сложи на шийник с повод на всяко от кучетата. Алис, какво правиш тук? Хюго се огледа наоколо и видя Морах, която се изправяше на крака, с лице, придобило болезнен сив цвят, и с торба в ръка, в която нещо риташе и се гърчеше. Какво носиш там? Попита той рязко. Морах хвана здраво торбата и поклати глава. Изглежда, че беше онемяла от ужас. Тя клатеше глава все по-силно и по-силно, като малоумно дете, неспособно да говори. Какво носиш там? Запита отново Хюго, с глас, станал суров поради собствения му страх. Отговори ми. Отговори ми. Кажи ми какво носиш в тази торба. Морах не каза нищо, но торбата внезапно се укроти и притихна. Тогава Алис изпищя, остър, пронизващ писък, изпълнен с неподправен ужас, и посочи. Торбата се пореше по шевовете, от дъното към върха, като изгнилата кожа на развалена праскова. Разпаряше се и се отваряше. А от нея, марширувайки като сакати войници, излязоха трите кукли. Мършавият Старлорд с заострения като клюн нос, противно изглеждащата кукла, наподобяваща бременна жена, и безокият, без пръст, без уст, без ух Хюго. Тя го направи. Изпищя Алис, думите се изливаха от устата и като придошла река. Тя го направи. Тя ги направи. Тя ги омагьоса. Морах го направи. Морах. Измина един дълъг миг, в който Морах се взираше невярващо в лицето на Алис, после тя се извъртя рязко и се гмурна в мъглата, вдигнати нагоре поли, хуквайки бързо, като преследвано животно, и потъна в най-гъстата мъгла на долината. Хей! Изкрещя Хюго. Вещица! Вещица! Той скочи на седлото, улови здраво Алис за ръката и я придърпа на седлото зад себе си. Конят се дърпаше, за да препусне напред, и Алис сграбчи Хюго за раменете. Ловецът отвърза кучетата, те залаяха и обкръжиха ловците, сякаш не можеха да подушат следата. Едно от тях протягаше лапи към Алис, опитвайки се да я достигне, с широко отворена уста, с горещ дъх. Хюго го срита и изруга. Хей! Хей! Изкрещя той отново. Вещица. Намерете вещицата. Търсете вещицата. Търсете я. Едрото куче излая пак и се хвърли към Алис, но тогава ловецът на дорога, разнесе се силен, неблагозвучен, пискливо и кучетата хукнаха в мъглата. Огромният жребец на Хюго се обърна и се втурна след тях. Алис притисна лице към гърба на Хюго и се вкопчи в кръста му, плачейки от ужас. Морах беше пред тях.
Тя се смъкваше с усилие надолу по склона, хлъзгаше се по кълта, пълзеше по камъните, а после тръгваше отново нагоре, бягаше, за да спаси живота си. Кучетата я зърнаха и залаяха по-ожесточено. Когато чу звука, морах се извъртя рязко, всички зърнаха бялото и лице, после тя падна на ръце и колене и за миг се изгуби от поглед. Заек. Провикна се един млад човек. Заек. Тя ще се преобрази в заек. Докато той говореше, един заек се шмугна под краката им, изпънал назад уши с черни връхчета, отметнал назад глава и хукна надолу по хълма към реката. Кучетата се стрелнаха по новата следа, джавкайки като обезумели, докато заекът се отдалечаваше все повече от тях. «Ще опише кръг!» Изкрещя Хюго. «Пресечете и пътя! Върнете я!» Алис, която се държеше здраво, докато конят скачаше и се мяташе под нея, крещеше сред вятъра. «Не! Не! Не!» Но Хюго не можеше да я чуе. Ловецът надуваше рога си, хрътките скимтяха, а кафявата зайка, судрящи по земята дълги крака, се носеше плавно по земята на големи подскоци, очите й бяха облещени от ужас така, че се виждаше бялото. «Отправя се към реката, сър!» Изкрещя един ловец. Настигаха плячката, но не достатъчно бързо. «Ще се вмъкне в някоя от онези дупки и никога няма да я измъкнем!» «По-бързо!» Изкрещя Хюго. «Отрежете и пътя! Не я оставяйте да стигне до брега! Вкарайте я в реката!» Хрътките се втурнаха напред, но зайката се отклони, направи завой и се откъсна. Конете се препъваха и хлъзгаха надолу по стръмния склон, ездачите ги пришпорваха. Зайката се бе отправила към каменния мост. Виждаха я ясно как тича през сивите каменни плочи, виждаха и хрътките, на няколко дължини зад нея, защото тичаха по-бързо по камъните. После тя скочи от моста, зави наляво, оставяйки кучетата да се зъбят и да се опитват да захапят въздуха, и се шмугна в дълбоката пещера, която Алис бе намерила по-рано. Джавкайки от яд, хрътките се хвърлиха към отвора. «Отклонете ги! Отклонете ги!» Изкрещя Хюго. «Ще се заклещят някъде. Тя ще ги подмами там долу и ще ги хване в капан». Той скочи от коня си и закрачи седри крачки към тях, сплющящ къмшик. Хрътките отстъпиха озъбени назад и отидоха при ловеца, от зиналите им муцуни се стичаха лиги. Хюго, тресящ се от възбуда, отиде бавно до отвора на пещерата и предпазливо надникна вътре. «Смъртоносна дълбочина», каза. «Бих слязал там долу заради животно, но не и заради преобразена в заек вещица». Мъжете кимнаха. «Може да се върне, предупреди един. Или да се преобрази в змия в тъмнината», кимна друг. «Какво ще правим?» попита младият. Те инстинктивно погледнаха към Алис. Тя се беше вкопчила в лъка на седлото, защото конят се движеше неспокойно, а когато вдигна глава, видяха, че лицето й е цялото в следи от сълзи. Погледът й беше безумен. «Чакайте», каза тя, с треперлив и остър глас. Грамотевичен тътен и пукот на мълния се разнесоха по високите, тъмни хълмове на запад, откъдето извираше реката. Хюго се върна при коня и вдигна поглед към Алис. «Да чакаме ли?» попита. «Какво искаш да кажеш с това, да чакаме?» Алис се разсмя истерично. «Бурята дойде», извика тя. Погледна на запад. Няколко тежки капки дъжд паднаха мудно от небето, после още и още. «Е, и?» попита Хюго. «Водата се надига», каза Алис. Гласът ѝ потрепери, а после тя започна да се смее толкова силно, че не можеше да говори, докато сълзите се лееха по лицето ѝ. «Водата се надига. Докато вие чакате тук, на сухото, тя чака там вътре. И слуша». Хюго я зяпна. «Слуша», повтори той. «Тя ще чуе рева на надигащото се подземно езеро, ще чуе клокоченето на всички поточета, течащи към нея, а после ще почувства напора на всмукващото течение около глезените си, после ще го види, надигащо се бързо, около коленете си. Може да опита да излезе, може да се мъчи да се изкатери нагоре, но главата й ще докосне каменния покрив на пещерата и водата ще се надига, все по-нагоре и по-нагоре, докато залее лицето й и тя няма да има къде да се скрие, и няма да има какво друго да вдишва, освен вода от придошлата река». Хюго беше пребледнял. «Искаш да кажеш, че ще я удавим в пещерата?» попита той. От ужас лицето на Алис се бе разкривило в измъчена гримаса. От устните й се изтръгваше високият кикот на лудостта. «Вижте», каза тя, сочейки към линията, показваща докъде бе стигнал приливът.
Сламата и клоните лежаха като панделка по протежение на речния бряг, цяля арт над входа на пещерата. Нищо няма да изплува оттам, каза Алис, като се смееше неспирно. Нищо. Завърдете входа, а бурята ще свърши работата вместо вас. Дъждът ще бъде пратеният от вас мъчител. Дълбоката, придошла река ще бъде вашият палач. Морах е мъртва. Ще я застигне точно такава смърт, от каквато се боеше най-много. Глава 19. Измина една дълга минута в пълна тишина, последвана от глухия тътен на гръмотевица и ярко, пурпурно-жълто проблясване на светкавица, което очерта хоризонта на западните хълмове. Небето над тях беше ярко-зеленикаво-жълто, с цвета на разлагаща се плът, а от запад бързо прииждаха облаци в тъмен, полунощен цвят. Хюго вдигна поглед към Алис. Лицето й бе погрозняло от напрежение. Сърцето й блъскаше лудо в гърдите. Единствената й мисъл беше как да оцелее. Как да избегне обвинението в магиосничество, което неизменно щеше да последва. Смехът й бе отвян от зловещ бриз, който навяваше бурята към тях, но бузите й бяха още мокри. «Не плачи», каза Хюго. Смъкна кожената си ръкавица и вдигна ръка, за да докосне леко бузата й. «Страхувах се», каза Алис. Когато ръката му докосна лицето й, тя се обърна към нея, така че дланта му се допря до устните й. «От какво се страхуваше?» попита Хюго меко. «Няма да ти сторя зло». Алис поклати глава. «Не», каза тя. «Знам това». «Тогава от какво се боеше?» попита Хюго. «От нея». Алис кимна към тъмния отвор на пещерата. «Тя беше направила няколко кукли», каза, «че ще ли да изпълняват волята й». Каза, че ако направила така, че куклите да се разболеят, щяла да разболее и хората, които те представляват. Хюго кимна. «Видях ги», каза. «Бяха ужасни». «Ти ги видя, когато тя ги изтърси от торбата», каза Алис бързо, когато тя остави торбата да се отвори и ги изтърси навън. «Тя ми каза, че щяла да бъде господарка на замъка, че щяла да добие власт над баща ти, и над теб, и над мен, и над леди Катрин. С куклите». Хюго погледна Алис и тя видя по лицето му да преминава стар, суеверен страх. «Това са глупости», каза той неуверено. «Но трябваше да ми кажеш». Алис свира мене. «Как бих могла? Вече никога не те виждам насаме. Баща ти е твърде стар и болнав, за да го плаша с подобни мрачни опасения. А не бих искала да безпокоя леди Катрин, не и сега». Хюго кимна. «Но какво правеше с нея?» попита той. «Когато се приближих». «Беше се съгласила да престане с това», каза Алис. «Обеща да ги зарови в осветена земя, да премахне магията. Но не искаше да излезе сама. Принуди ме да дойда и аз. Не смееше да стои на осветената земя. Накара ме да изкопая дупката. Само аз можех да стъпя на осветената земя, защото тя беше черна магиосница, в съюз с дявола, а аз не съм». Хюго кимна. «Сигурно много си се страхувала», каза той. Протегна топлата си ръка и сключи пръсти около нейната, която стискаше лъка на седлото. Алис погледна надолу към него, с лице, светнало от радост при докосването му. «Сега не ме е страх от нищо», каза тя. «Имам силата си, моята бяла сила, добра сила, която съм посветила на теб и на службата към семейството ти. Използвах силата си за вас, за да опазя всички ви. Борех се с нейното зло, и никой от вас не знаеше». Хюго пъхна крак в стремето и се метна на седлото за Алис. «Хайде», каза през рамо на мъжете. «Ще се приберем у дома. Трябва да говоря с негова светлост и с отец Стивен по този въпрос. Алан, ти препречи дупката с камъни, толкова големи, колкото можеш да носиш, и чакай тук с Питър, докато водата се надигне и я покрие. Кучетата може да останат при теб». Младите мъже кимнаха. Хюго се поколеба. «Ако държите на мен». «Поде той». «Нито дума за това на никого. Ако искате да ме последвате до Нюкасъл, по време на пътуванията ми, или до Лондон, нито дума. Ще кажем на всички, че жената е паднала в реката и се е удавила. Ясно ли е?» Мъжете кимнаха, с сериозни лица. «Ако започнете да клюкарствате», каза Хюго предупредително, «ако се разбъбрите като глупави момичета, няма да знам кой от вас е разнасил тази история». Той местеше поглед от един към друг. «Ще прогоня всички ви, така че никога повече няма да си намерите служба в знатен дом», каза той. «Ще се върнете при бащите си, моите сродници, а аз ще им кажа, че не сте достойни да живеете под моя покрив». Мъжете кимнаха. «Имате думата ми», казваха те, един по един,
като клетва. Имате думата ми. Хюго кимна и цъкна с език на коня си. Младият ловец застана зад него. Отново поеха нагоре по пътеката в мочурището към Тинкърс Крос. Хюго обгърна Алис по-здраво с ръцете си. Липсваше ми, изрече той с внезапно очудване. Подготвях онова пътуване толкова внимателно и бях толкова заед с фермите, замъка и новата къща, както и с грижите си за Катрин, че бях забравил насладата от докосването ти, Алис. Алис кимна. Тя се облегна на него, чувствайки топлината му, движението на тялото му в ритъм с крачките на едрия кон. Виждах те бледа и мълчалива, и не се разтревожих от това, каза Хюго, обзет от угризения. Помислих си, че ми се цупиш заради онази нощ. И изпитвах гняв към теб, задето ми отказа втори път. Той оброни глава напред и притисна буза към главата на Алис. Съжалявам, каза простичко. Не се грижих за теб така, както беше редно. Бях много нещастна, каза тихо Алис. Хюго я прегърна плътно. Аз съм виновен, каза той. Исках да бъда свободен от любовта ти, от обещанията, които ти бях дал. Всичко ми се струваше. Той млъкна, без да довърши. О, не знам. Твърде сложно. От една страна Катрин, полуудавена и болна. От друга баща ми, който отпада, но все пак като че ли ще живее вечно. Не мога да забравя и новата си къща, която искам повече от всичко на света, а баща ми отказва да ми даде средствата. А после се появи ти, гледайки ме с големите си очи като някоя заблудена сърна. Аз съм себичен, Алис, това е истината. Не исках повече тревоги. Алис обърна леко глава и му се усмихна. Аз не ти създавам тревоги, каза тя уверено. Аз съм единствената, която може да ти помогне. Аз съм единствената, която държи на теб. Тази зима се поболях да наглеждам баща ти, да се грижа за съпругата ти и да се боря с голямата злина на морах, която Катрин настоя да въведе в семейството ви. Ако не бях аз и моята бяла сила, не знам какво щеше да направи морах. Хюго поклати глава. Иска ми се да вярвам, че не може да е така, каза той. Но я видях. А после видях зайка. Това е лоша работа, Алис. С добър край, заяви Алис твърдо. Няма да мислим повече за това. Аз се борих срещу нея, а ти я уби, и работата е свършена. Ръцете й върху лъка на седлото бяха побелели от напрежение, пръстите я боляха. Да, свършено е и ще си мълчим за това, каза Хюго. Не искам да разстройвам Катрин, не и точно сега. А и баща ми ще се разтревожи. Ще съберем тези малки кукли и ще ги дадем на отец Стивен. Той ще знае какво да прави с тях. И няма да казваме нищо повече по този въпрос. Алис кимна отново. Имаш късмет, че аз те намерих, каза Хюго. Ако беше някой друг, щеше да се опита да залови две вещици, не само една. Алис поклати глава. Аз се подложих на изпитание, каза тя студено. Не съм черна магиосница. Посъветвах леди Катрин да не взема морах в замъка и я предупредих, че макар аз да съм само билкарка и лечителка, за морах винаги се е говорило, че се занимава с нечестиви дела. Предупредих я, предупредих и теб. Никой не пожела да ме послуша. Хюго кимна. Вярно е, призна той. Замълча за миг, докато конят му вървеше нагоре по пътеката към високите пусти земи. Сигурно си имала странно детство, Алис, съвсем сама в пустоща с жена като морах за твоя майка. Тя не ми беше майка, каза Алис. Радвам се, че е така. Тя помълча. Майка ми, истинската ми майка, беше дама, каза тя. Загина в пожар. Хюго спря коня си и погледна надолу към земята. Лопатата лежеше там, където я беше пуснала Алис, до малката дупка. Торбата беше на земята, разпрана от край до край. Но никъде не се виждаха малки восъчни кукли. Вятърът раздвижи пирена около тях, а дъждът започна да пада на едри, тежки капки. Алис вдигна качулката на главата си и почувства как вятърът подръпва на метката й. Никъде по подгизналата земя нямаше кукли. Хюго скочи от коня и зарита наоколо и туфите пирен. Не мога да ги видя, каза той. Ей, Уилям, ела и ми помогни да ги потърся. Да потърсите какво, милорд? Попита Уилям, като слезе и поведе коня си напред. Куклите, куклите, които старицата носеше в торбата си, каза Хюго нетърпеливо. Видя ги. Младият човек поклати глава. Нищо не видях, милорд, каза той. Само видях старицата да хуква, а после хрътките подгониха един заек към пещерата. Хюго примижа под дъжда, който бе станал проливен. Нищо ли не видя? Попита той.
Не, милорд, каза Уилям. Кръглото му лице беше мокро, косата му прилепнала към главата. Хюго се поколеба, без да знае какво да каже, после се изсмя и го тупна по гърба. Качвайте се на конете, ще си вървим у дома, каза той и сам се метна обратно на седлото. Отведете и тези коне обратно в замъка. Няма ли да търсите куклите? Попита тихо Алис. Хюго свира мене и обърна коня си към вкъщи. Ако са били направени от луга или лой, ще се стопят доста бързо, каза той. Може би са се натрошили под копитата на конете. Може би са били просто измама за окото като повечето дела на магиосниците. Намират се на осветена земя, ако това има някакво значение, да забравим за тях. Алис се поколеба за миг, като хвърли поглед назад към храста зеленика. В корените му се мерна нещо бяло, тя се наведе напред да види. Хюго я хвана по-здраво през кръста. Не се тревожи, каза. Хайде да се махаме, ще се изсипе порой. Той обърна коня, но Алис не откъсваше очи от корените на зелениката. Видя миниатюрен бял корен, като червей, като малка восъчна рука. Видя миниатюрна, безформена бяла рука. Руката й помаха. Да вървим. Възкликна тя с внезапно нетърпение. Хюго обърна коня и той се устреми напред, препускайки през целия път през горния край на пустоща, докато най-сетне забави ход, за да прегази брода южно от замъка. Какво ще кажем на леди Катрин и баща ти? Попита Алис, брулещият вятър отвя думите й. Че морах е паднала в реката и се е удавила, каза Хюго. А когато дойде време да се роди бебето, ти ще можеш да помогнеш, нали, Алис? Нали ще се грижиш за него и за Катрин? Да, каза Алис. Присъствала съм на всяко раждане, на което е бабувала морах, откакто бях на 2 години. И сама съм изродила няколко бебета. Не исках да се грижа за Катрин, докато ме мразеше, но сега мога да се справя достатъчно добре. Ще се грижа за него като за свое родно дете. Хюго кимна и я прегърна по-плътно. Благодаря ти, каза той сериозно. Няма да те проваля, каза Алис. Ще използвам всичките си сили, за да опазя здравето на Катрин. Вашето бебе ще се роди и аз ще се грижа то да е добре. Заради теб, Хюго, и заради себе си. Защото твоето богатство и свободата ти зависят от него. Аз те обичам толкова много, че искам да бъдеш богат и свободен. Хюго кимна и Алис долови, че той се усмихва. Тя се облегна назад в богатото, топло пълто, почувства как топлината на тялото му я сгрява цялата и прониква в нея, а ръката му обгръща по-здраво талията й. Имам за теб новини, които пазех, каза тя. Поколеба се не повече от миг, преди да изрече лъжата. Очаквам дете, Хюго, каза тя. Ще родя твоето дете. Легнахме заедно само веднъж, но се оказа, че съм плодовита, а ти си страстен и силен с мен. За миг Хюго замълча. Сигурна ли си? Попита слисано. Много скоро е. Минаха почти 2 месеца, заяви Алис твърдо. Той ще се роди на Коледа. Коледа. Възкликна Хюго. И си сигурна, че е син? Да, каза Алис решително. Сънят, който имах след коледното тържество миналата година, е бил истинско прозрение. Ти и аз ще имаме син и ще бъдем любовници, ще живеем като съпруг и съпруга. Катрин е моя съпруга, напомни и той. И носи сина ми. Но аз нося друг син, каза Алис гордо. И синът, който ти ми направи, ще бъде силен и красив. Вече го знам. Хюго се изкиска. Разбира се, каза той успокояващо. Моята умна Алис. Моето прекрасно момиче. Той ще бъде силен, красив и с блестящ ум. И ще го направя богат и влиятелен. Той и неговият полубрат могат да бъдат приятели. Ще ги отглеждаме заедно. Хюго отпусна поводите и едрият кон тръгна по-бързо, полюшвайки ги в лек галоп. Баща ми ще се радва, каза Хюго, като повиши глас, за да надвика вятъра, който брулеше лицата им, и шума на дъжда. Неговите държанки народиха куп синове, но собствената му съпруга, майка ми, само един. А коя го обичаше най-много, и коя обичаше той най-силно? Попита Алис предизвикателно. Хюго присви широките си рамене. Това въобще няма значение, каза той пренебрежително. Любовта не е за нас. Земя, наследници, състояние, това са нещата, които са важни за благородниците, Алис. Бедните могат да си имат своите любови и страсти. Ние се интересуваме от по-сериозни неща. Алис се облегна назад и опря глава на рамото му. Един ден ще обичаш пламенно като селянин, каза тя меко. Един ден ще бъдеш лут от любов.
Ще бъдеш смирен до крайност заради любовта си. Хюго се засмя. Съмнявам се, каза той. Съмнявам се в това. Известно време яздиха мълчаливо, Алис, преценяваща лъжата за бременността, която трябваше да осигури безопасността й, независимо какво би казал някой в замъка срещу нея или срещу Морах. Хюго не би допуснал да изгуби шанса за още един син, дори да го носеше жена, заклеймена като вещица. Докато вярваше, че тя носи детето му, щеше да е готов да умре, за да я защити. Но щом лъжата бъдеше разкрита. Алис поклати глава, не можеше да планира повече от един ход напред, да прави кръжи и да се доверява на сънищата, в които се бе виждала в градината, облечена в розово-кремавата рокля на Катрин. Пръски дъжд, донесени от вятъра, я удариха в лицето, нисък гръмотевичен тътен се надигна зад хълмовете на запад и отекна по-наблизо. Алис бе осенена от внезапно видение. Как Морах се вслушва във воя на бурята в тъмната пещера, опряла глава в каменния таван, водата реве и се плиска около коленете й, а хрътките я чакат отвън. Примигна. За миг почувства твърдия, неподатлив камък със собствения си тил, докато се катереше упорито нагоре, по-далеч от водата. Водата около глезените й беше ледено студена, кипнала от подводни течения, надигащ се прилив, който скоро вече бушуваше около коленете й, леещ се неспирно, усукващ полата около бедрата й. В тялото й силно се удряха късове плавеи, тя се препъна, падна във водата и изскочи отново, подгизнала и трепереща, тромава поради тежестта на водата, просмукала се в роклята й. Сега вече водата сякаш я беше вкусила и искаше още. Голяма вълна се блъсна в пещерата, запрати я настрани, тя удари лицето си в скалната стена и почувства тежестта на земята над себе си. Почти не й оставаше време да изпълзи навън и да се изправи пред мъжете, които я чакаха, но ужасът от удавянето внезапно стана по-силен, отколкото страхът и от хрътките, и тя задращи по стената, опитвайки се да се измъкне обратно навън. Ръцете й, разранени и кървящи, се блъскаха в стената на пещерата, а после внезапно попаднаха във водна бездна, реката бурно си проправяше път навън. Тя протегна ръце като сляпа, блъскайки се в бързото течение, купнеяйки за студеното докосване на въздуха. После пръстите й докоснаха тавана на прохода, който извеждаше от пещерата. Бе чакала прекалено дълго. Тесният изход от пещерата вече бе изпълнен до тавана с бушуващите води на прииждащата река. Оставаше и само малкото въздух, запазил се под тавана на пещерата, и когато обърна лице нагоре, за да вдиша, в пещерата нахлу срев нова вълна и водата, която бе стигала до кръста й, се покачи и стигна до раменете й. Роклята й беше натежала от вода, течението се вихреше около цялото й тяло. Блъскана и теглена от водите, тя изгуби опора и падна, в главата й отекна ревът на водата, нахлуваща в ушите, носа и устата й. Жаждата за живот я блъсна отново нагоре, към последното малко, кухо пространство с въздух под тавана на пещерата. Но когато стигна догоре, главата й се удари в тавана на пещерата и отворената й, давеща се уста усети само вкус на вода. Алис изстена. Какво става? Гласът на Хюго я върна рязко към настоящето, към риска, който беше поела, към ръката му, успокояващо обвита около нея. Каза ли нещо? Нищо. Възкликна бодро Алис. Мощна буря бе разстлала тъмна завеса надолу по долината, притулвайки хълмовете навсякъде около тях. Реката е придошла, каза Хюго с задоволство. Вещицата се е удавила. Той бръсна водата от очите си, пришпори до рестия кон и каза, а сега да побързаме към дома. Звезда, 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 слуховете около внезапното изчезване на Морах от замъка не можеха да бъдат предотвратени. Твърде много хора знаеха, че е излязла с Алис и бяха видели Алис да се връща сама с Хюго. Уилям не беше видял нищо, но останалите ловци бяха станали свидетели на онази прословута гледка, вещица, която се преобразява в заек, и нямаше да си мълчат вечно. Затова пък вестта можеше да бъде скрита поне от Катрин. Хюго повика жените в галерията, докато Катрин си почиваше преди вечеря, и им каза, че ако чуе дори една дума, само една дума, за случилото се с Морах в присъствието на Катрин, ще нареди да набият онази, която я е казала, и ще я изгони от замъка по долна риза. Жените отвориха широко очи и зашушукаха. Тя се удави, каза Хюго дръзко. Със собствените си очи я видях да пада в реката и да се дави. И онзи, който отрича това, ме нарича лъжец. Ръката му леко докосна колана, където обикновено висеше мечът му. За такова нещо бих убил мъж и бих наредил да накажат с бой жена.
Не мога да ви спра да бъбрите помежду си, той ги обходи с тъмния си, обвинителен поглед, никоя сила на земята не може да попречи на това. Но произнесете ли само една дума на подозрение или съмнение пред леди Катрин, ще ви се иска да сте се родили неми. Само Елайза намери смелост да се обади. Ами Алис? Попита тя. Алис остава при нас, каза Хюго. Тя е добра приятелка на нашето семейство. Сега тя ще се грижи за леди Катрин и за сина ми, когато той се роди. Ще бъде така, както беше, преди Морах да дойде в замъка. Можете да забравите Морах. Нея вече я няма. Той изчака да види дали някой ще каже нещо, после се усмихна с суровата си усмивка на повелител и излезе от галерията да потърси баща си. Алис бе отишла там преди него и седеше в здрачната стая на едно столче в краката на стария лорд, съобщавайки му новините още преди да дойде Хюго. Морах вече я няма, каза тя без предисловие. Старият лорд я погледна изпитателно. Алис кимна. С нея бяхме заедно във високата част на пустоща. Тя правеше някакви нередни неща с едни восъчни кукли и аз тръгнах с нея, за да я спра. Хюго беше излязъл с хрътките си, те я видяха и я подгониха в една пещера и я оставиха там да се удави. Старият лорд не казваше нищо, чакаше. Тя беше вещица, каза Алис сурово. Добре, че е мъртва. А ти не си, каза старият лорд бавно. Алис вдигна бледото си лице към него. Не, милорд, каза тя тихо. Не умрях по време на суровото изпитание, на което леди Катрин настоя да ме подложат, когато ме мразеше, не умрях и сега. Аз се помирих с леди Катрин и съм нейна приятелка. Влюбена съм в сина ви, обичам и почитам вас. Кажете ми, че мога да остана във вашето домакинство, под ваша закрила. Свободна съм от Морах и съм свободна от миналото. Старият лорд въздъхна и положи длан върху ръката й. А силата ти? Попита той. Нали я изгуби, когато дойде Морах и когато Хюго не пожела да те обикне. Алис вдигна към него светнал поглед. Върнах си я, каза тя. Морах я беше откраднала от мен, беше откраднала и здравето ми. Знаеше, че ще застана между нея и вас. Знаеше, че ще закрилям вас и близките ви от магиосничеството й. Тя се постара да бъде болна и слаба, започваше да осъществява злокобните си кръежи срещу всички ви. Сега, когато е мъртва, си възвърнах силата и мога да ви пазя. Кажете ми, че мога да живея тук под ваша закрила, като ваша служителка. Усмихнат, старият лорд сведе поглед към грейналото лице на Алис. Да, каза той меко. Разбира се. Поисках да те имам до себе си от първия ден, в който те видях. Не създавай неприятности между Катрин и Хюго, искам законен наследник, а след този искам и друг. Вие с Хюго можете да бъдете каквото искате един за друг, но не разстройвайте снаха ми, докато носи моя внук. Алис кимна покорно, взе ласкавата му ръка и я целуна. Имам новини за вас, каза тя. Добри новини. Старият лорд чакаше, повдигнал вежди. Чакам дете, каза Алис. Детето на Хюго. Той легна с мен в нощта, когато се върна от Нюкасъл. Аз не съм като Катрин, не е трудно да ми се угоди, не зачевам трудно. Чакам дете от Хюго. Пропуснах два пъти месечното си кървене. Бебето ще се роди около Коледа. Старият лорд грейна. Това е добре. Възкликна той. Това наистина е добра новина. А мислиш ли, че ще бъде син, Алис? Можеш ли да кажеш дали ще бъде момче? Алис кимна. Момче, каза тя. Силно, красиво момче. Внук за вас, милорд. Ще бъда горда да съм негова майка. Старият лорд кимна. Много добре, много добре, каза той бързо. А това означава, че Хюго вероятно ще остане тук, докато се роди вашето дете. Благодарение на теб и Катрин, ще го задържа здраво у дома. Да, каза Алис енергично. Катрин не можа да го задържи у дома, но той ще остане заради мен. Ще задържа Хюго у дома заради двама ни, милорд. Искам да замине за Лондон или на това свое плаване също толкова малко, колкото го искате и вие, милорд. Старият лорд се изсмя с резкия си, лаещ смях. Омагьосай го тогава, каза той. И го задръж край себе си. Той замълча за миг и я погледна с съжаление. Не се цели по-високо, отколкото ти се полага, Алис, каза тихо. Никога няма да бъдеш негова съпруга. Винаги ще бъдеш дама на Катрин. Каквото и да става в двора, аз не говоря за тези неща, каквото и да става в двора, ние тук сме обикновени хора. Катрин е твоя господарка, ти и служиш добре. Хюго е твой любовник, а също и твой господар. Не отричам,
че съм привързан към теб, Алис, но ако забравиш какво дължиш на господарите си, ще те изхвърля от замъка още утре. Служи на Катрин почтено и добре, позволявай на Хюго да си доставя удоволствие с теб, когато пожелае. Така задържах моите жени. Съпруга за наследниците и жена за удоволствие. Това е редно и разумно. Това е начинът, по който трябва да се постъпва. Алис държеше главата си сведена, а негодуванието си скрито. Да, милорд, каза тя покорно. Звезда. Дейвид я хвана за ръкава, докато тя минаваше край него по зле осветените стълби. Разбрах, че твоята сродница е мъртва, каза той меко. Да, отвърна Алис безизразно. Гласът й не потрепна, лицето й остана спокойно. Жестока смърт, да се удави в студената речна вода, каза Дейвид. Алис се взря в него, докато го принуди да отклони поглед. Да, каза тя. И какво ще стане с теб сега? Упорито продължи Дейвид. Алис се усмихна в лицето му. Ще се грижа за леди Катрин, каза тя. Ще служа и ще отдавам дължимото уважение на лорд Хю и на неговия син. Какво друго? Дейвид я притегли малко по-близо, дръпна ръкава й, така че тя се наведе и устата му се доближи до ухото й. Помняте, когато беше странно малко създание, дошло от пустоща, каза той. Видяхте гола, как заменяше дрипите си с дрехата на блудницата. Чух, че си понесла изпитанието за магиосничество. Видяхте да се поболяваш и да вехнеш по младия лорд. Сега те питам, какво следва? Алис издърпа ръкава си от хватката му и се изправи. Нищо, каза тя меко. Ще служа на леди Катрин и ще й помогна по време на раждането. Ще се подчинявам на негова светлост, лорд Хю, и ще почитам сина му. Няма нищо повече. Джуджето кимна. Усмихна и се и зъбите му проблеснаха в тъмнината. Питах се, каза той. Наистина се чудех какво ще стане с теб. Мислех, че имаш силата да преобърнеш този замък надолу с главата. Когато доведе старицата, вещицата, с цялата й сила, помислих, че се готвиш да действаш. Наблюдавах те и се чудех кога ще предприемеш своя ход. Смятах, че ти ще бъдеш новата господарка на замъка. След като си толкова близка с стария лорд, толкова силна в магиосничеството си, че да обуздаеш буйния нрав на Хюго. А ако имаш дете, както прозрява видението си, каква съпруга би била за него? Алис си пое рязко дъх, но задържа неотклонно погледа си върху тъмното му, гневно, дребно лице. Какво се обърка? Попита Джуджето любопитно. Какво се обърка между теб и старата вещица? Бяхте на път да постигнете целта си, нали? Старата вещица се ползваше с доверието на Катрин, само вие двете с нея щяхте да присъствате на раждането. Какво щеше да стане? Детето щеше да се роди мъртво? Удушаване с пъпната връв? Бебето да тръгне с задника напред? Да тръгне да излиза наобратно и да се удави в кръвта? Той се изсмя, остър, жесток смях. Но ти се оказа прекалено припряна, нали? Продължи той. Искаше Катрин да умре, да я махнеш от пътя си и Хюго да е само твой. Видяхте как вехнеш, как слабееш и губиш красотата си. Омразата те разяждаше отвътре, сякаш утробата ти бе пълна с червей, нали, малка Алис? Затова направи заклинание и накара Катрин да падне в реката, нали? Направи заклинание и я натика в дълбока вода, навлечена с дебелите кожи, та да се удави. Алис беше побеляла като мляко, от което са избили маслото. Глупости, каза тя дръзко. А старата я измъкна, каза Джуджето. Знаеш ли, аз доста харесвах старицата, майка ти. Не ми беше майка, каза Алис. Усещаше цялото си лице неестествено вдървено. Просто живеех с нея. Истинската ми майка загина в пожар. Пожар ли? Запита остро Джуджето. Никога преди не съм чувал това. Да, каза Алис. В гласа й се долавяше дълбоко отчаяние. Майка ми, истинската ми майка, загина в пожар. За мен вече нищо не е такова, каквото трябва да бъде, откакто тя си отиде. Джуджето наклони глава на една страна, разглеждайки я като някакъв странен екземпляр. Значи вече си изгубила една майка, погубена от огън, и една, от вода, каза той без съчувствие в гласа. Та да те наричам ли вече леди Алис? Ще последва ли Катрин твоите две майки? С силата на огъня? На водата? Или на земята? А може би на въздуха? Ами ти, какво ще избереш, замъка или някое скрито място в града, за да го превърнеш в публичен дом във всяко отношение, освен по име? Алис направи гневно една крачка надолу по стълбата, а после се обърна и отново погледна нагоре.
Лицето й беше озлобено. «Ще ме наречеш Лейди Алис», каза тя пламенно. Джуджето се отдръпна пред внезапния и гняв. «Ще ме наречеш Лейди Алис, а пък аз ще ти кажа, с Богом, защото ще бъда законна съпруга на Хюго, а ти ще бъдеш просяк пред портата ми». Тя се обърна и затрополи надолу по стълбите, развявала полите на хубавата си рокля, без да погледне назад. Дейвид остана на стъпалото, вслушвайки се в стъпките и повитото каменно стълбище. «Съмнявам се, че това ще се случи», каза той на студените каменни стени. «Наистина много се съмнявам». Звезда, звезда, звезда. Катрин беше сломена, когато научи за загубата на Морах. Тя заплака и се вкопчи в Алис, когато й съобщиха, а Алис обви ръце около нея и двете се прегърнаха като осиротели сестри. «Сега трябва да останеш с мен», каза Катрин. Едва успяваше да говори от ридания. «Имаш нейните умения, тук си, за да ми помагаш, точно както и тя беше до мен, за да ми помогне, когато за малко не се удавих, когато едва не изгубих живота си. Ти си нейна дъщеря, обичах ви и двете. Но, Алис, тя ще ми липсва». «Ще липсва и на мен», каза Алис. Сините й очи преливаха от непролети, привидно искрени сълзи. «Тя ме научи на всичко, което знаеше, предаде ми всичките си умения. Сякаш ми предаде грижите за вас, преди да ни остави». Катрин вдигна доверчиво поглед. «Мислиш ли, че е знаела?» попита тя. «Мислиш ли, че през цялото време е знаела в своята мъдрост, че ще ни остави?» Алис кимна. «Каза ми, че е видяла тъмнина», каза тя. «Мисля, че е знаела. Мисля, че когато ви извади от реката, е знаела, че ще трябва да плати за това. И сега реката я взе». Катрин нададе още по-силен вопъл. «Тогава значи е умряла, за да ме спаси?» възкликна тя. «Дала е живота си за мен». Алис погали лицемерно Катрин по косата и каза. «Тя би искала така. И тя, и аз, правим с радост тази жертва. Аз изгубих майка си заради теб и не, гласът ти потрепна леко, няма да съжалявам за това». Катрин ридаеше неудържимо. «Моята приятелка, Алис!» възкликна тя. «Моята единствена приятелка!» Алис я залюля нежно, гледайки надолу към подпухналото, покрито с петна от сълзи лице. «Бедната Катрин», каза тя. «В какво състояние си само?» Тя повиши глас и повика жените. Руд дойде веднага. «Повикай Хюго», каза Алис. «Катрин има нужда от него». Той дойде на часа и се отдръпна стреснато, когато Катрин, бъбрейки несвързано, протегна ръце към него с скръбен вопъл. Той падна на колене пред стола и я прегърна. «Тихо, тихо», прошепна нежно в косата й. Вдигна поглед към Алис, без да я вижда. «Не можеш ли да й дадеш нещо?» попита той. «Нещо, което да я успокои? Едва ли е добре за детето тя да се разстройва така?» «Тя има нужда да се успокои», каза Алис разсеяно. Катрин изхълца и прегърна Хюго по-здраво. «Знам», каза тя, като подсмърчаше. «Но тя ме разсмиваше. Представяше всичко като шега. Разказваше ми неща за живота си, които ме разсмиваха до сълзи. Не мога да повярвам, че няма да влезе сега и да се изсмее в лицата ни». Алис стрелна с бърз поглед вратата. Гобленът се полюшна. За миг изглеждаше твърде вероятно Морах да влезе, оставяйки след себе си дире от вода и ледено студени речни водорасли, и да се изсмее в лицата им с широко отворена, посиняла уста на удавница. «Не», каза Хюго бързо. «Това няма да стане, Катрин. Тя се удави. Опитай се да не се разстройваш така». Той се обърна към Алис и каза, «Със сигурност можеш да й дадеш нещо, за да я успокоиш, нали?» «Мога да й дам извлек от блатно кокиче», отвърна Алис студено. Отиде в стаята си. В раклата за чершафи бяха шишенцата, праховете и билките, които двете с Морах бяха събрали. На леглото беше бялата памучна нощ на риза на Морах. На течението от отворената врата тя се раздвижи за миг и се надигна леко на леглото, сякаш щеше да стане и да тръгне към нея. Алис се втренчи упорито в ризата. Ръкавите се раздвижиха леко, сякаш искаха да посочат обвинително към нея. Алис се облегна на вратата и продължи да я гледа упорито, докато накрая като че ли я принуди да се отпусне отново и да застине неподвижно. «Ето», каза тя, когато се върна в галерията. Хюго взе чашата от нея, без да вдига поглед, и започна да дава на Катрин глътка след глътка, като наблюдаваше лицето ѝ и говореше с нисък, успокоителен глас. Когато тя спря да ридае, седна в леглото и избърса лице с кърпичката си, той погледна към Илайза и каза. «Хайде!
Пригответе леглото на нейна светлост. Тя трябва да спи сега. Илайза се сниши в реверанс и отиде в стаята на Катрин. Имаш ли нещо, което да й помогне да заспи? Попита той Алис през рама. Тя се върна в стаята, която беше делила с Морах. Един пън се беше разместил в малкия огън, сенките подскачаха и танцуваха около леглото. За Мики се стори, че върху раклата до горния край на леглото седи някой, с лице, обърнато към вратата. Алис се облегна на вратата и притисна силно ръка към сърцето си. После взе отварата от счукано маково семе за Лейди Катрин, за да може нейна светлост да спи добре в удобното си, голямо легло. Хюго взе извлека, без да благодари, изведе от галерията Катрин, обвил с ръка на едрялата Италия и я въведе в спалнята й. Алис ги загледа как излизат, видя как главата на Катрин се отпуска на рамото на Хюго, чу жаловития и глас и неговите нежни уверения. Алис стисна устни, обуздавайки раздразнението си. Няма ли да те е страх да спиш сама тази нощ? Обърна се Илайза към Алис, когато вратата се затвори зад двамата. Не, каза Алис. Илайза нададе лек писък. В леглото на мъртва жена. Възкликна тя. Докато възглавницата още носи отпечатъка от главата й. След като се е удавила в същия този ден, аз бих се страхувала, че ще дойде да се сбогува. Те така правят. Ще дойде да се сбогува, преди да намери покой, бедната старица. Алис свира мене. Тя беше една бедна старица, а сега е мъртва, каза тя. Защо да не почива в мир? Рут я погледна остро. Защото е във водата, каза тя. Как ще се надигне в деня на страшния съд, ако тялото й е цялото подпухнало и подгизнало? Алис почувства как изтръпва от ужас. Това са глупости, каза тя. Не искам да ги слушам. Лягам си. Да спиш. Попита мистрес Алингам, изненадана. Разбира се, за да спя, отвърна Алис. Защо да не спя? Ще си облека нощната риза, ще завържа връзките на нощната си шапчица и ще спя през цялата дълга нощ. Тя излезе безшумно от стаята и затвори вратата след себе си. Съблече се, както бе казала, че ще стори и завърза връзките на нощната си шапчица. Но после придърпа столчето си до огнището, хвърли нов пън в огъня и запали нова свещ. Така че всички сенки в стаята бяха прогонени и стана светло като ден, и остана будна цяла нощ, та морах да не дойде при нея, цялата студена и мокра. Та морах да не дойде при нея, да положи ледена рука на рамото и да каже отново, вече не остава много време, Алис. Звезда, звезда, звезда. На другия ден Алис повика една прислужница от кухнята и двете прочистиха от стаята всякакви следи от морах. Кухненската прислужница се отзова с готовност, очаквайки да получи като подарък дрехи или бельо. За нейн ужас, факт на пълно прахосничество, Алис струпа всичко на купчина и го свали до огнището в кухнята. Нима ще изгорите вълнена рокля. Готвачката пристъпи бързо напред, измервайки с поглед купчинката дрехи. И хубава долна риза. Пълни са звъшки, каза Алис безизразно. Искаш ли рокля, пълна звъшките на една мъртва старица? Държиш ли да ги прихванеш? Може да се изпере, каза готвачката, заставайки между огъня и Алис. Сините очи на Алис не издаваха чувствата й. Тя ходеше сред болни хора, каза. Нима мислиш, че може да се отмие чумата? Искаш ли да опиташ? О, изгори ги! Изгори ги! Възкликна готвачката с внезапно нетърпение. Но трябва после да почистиш огнището ми. Не забравяй, приготвям тук храната на самия лорд. Имам някои билки, каза Алис. Отстъпи назад. Готвачката се оттегли бързо към огъня от другата страна на кухнята, където прислужникът от готварницата въртеше шиша и продължи да наблюдава Алис, но отдалече. Алис тикна вързопа в червеното сърце на огъня. Известно време той тлееше сърдито. Алис продължи да гледа, докато крайчецът на старата рокля на морах се подпали, потрепна, а после избухна в пламъци. Алис измъкна малка бутилка от джоба си. Смирна, каза тя и капна по една капка във всеки ъгъл на плочата на огнището, а после три капки в сърцето на огъня. Почивай в мир, морах, прошепна тя достатъчно ниско, та да не я чуе някой. Ти знаеш, аз знам какви сметки имаме да уреждаме помежду си. Ти знаеш, аз знам кога ще се срещнем пак и къде. Но остави ме до тогава да следвам собствения си път. Ти имаше своя живот и направи своите избори. Остави ме свободна да направя своите, морах. Тя отстъпи една крачка назад и загледа пламъците. Те потрепнаха в синьо и зелено, когато маслото се разгоря.
От другата страна на кухнята готвачката си пое рязко дъх и направи знака за предпазване от магии. Алис не й обърна внимание. «Ти се грижеше за мен като майка», каза тя на огъня. Пламъците запълзяха алчно около плата, вързопът се разпадна и запламтя ярко, после се сгърчи и се превърна в тъмни въглени. «Сега го признавам. Сега е твърде късно да ти благодаря или да ти се отплащам с някаква добрина», продължи Алис. «Ти се грижеше за мен като майка, а аз те предадох като враг. Сега призовавам обичта ти към мен, твоята майчина любов. Ти ми каза, че не ми остава много. Дай ми свобода през това кратко време. Остави ме да живея живота си, морах. Не ме преследвай». За миг тя замълча, наклонила глава в страни, сякаш се ослушваше за отговор. Тежкият, димен мирис на смирната изпълни кухнята. Прислужникът, който се стараеше да не гледа Алис, завъртя шиша по-бързо. Скърцането на шиша зазвуча като скимтене. Алис чакаше. Не се случи нищо. Морах си беше отишла. Алис се извърна от огъня с ясна усмивка и кимна на готвачката. «Всичко е свършено, дрехите са изгорени, а огнището е почистено», каза тя мило. «Какво приготвяш за вечеря на господаря?» Готвачката й показа дозината печени пилета, които чакаха да бъдат овалени в специална паста от бадеми, ориз и мед, които вече бяха готови за смесване, сандаловото дърво, което трябваше да придаде розов цвят на сместа. «Основното блюдо ще бъде пилешков бял крем», каза тя. «Йовнешки пържоли, имам няколко хубави парчета месо. И кълцено месо с ядки, сушени плодове, лук и подправки. Печено еленово месо. Има и риба, камбала, донесена от крайбрежието. Бихте ли искали да приготвя нещо специално за леди Катрин?» Попита тя угоднически. Алис обмисли предложението. «Питателни сладки десерти», каза тя. «Нейна светлост обожава сладки неща и има нужда от всичките си сили. Яйчени кремове, може би ломбардски млечен десерт с много сироп». «Тя става все по-закръглена и хубава», каза готвачката с възхищение. «Да», каза Алис с сладък гласец. «Става по-дебела с всеки ден. Едва ще има място за лорд Хюго в леглото й, ако стане още по-едра. Изпратете в покоите и чаша греяно подсладено вино с подправки, сладки пудинги и кейкове, тя огладнява много сега, когато е вече в петия месец». Готвачката кимна. «Да, Алис», каза тя. Алис спря на път към вратата, повдигнала едната си вежда. Готвачката се поколеба. Алис не помръдваше. Възцари се тежка тишина, готвачката срещна сините очи на Алис, после извърна поглед. «Да, мистрес Алис», каза тя, удостоявайки неохотно Алис с това почетно обръщение. Алис се огледа бавно из кухнята, сякаш предизвикваше някой да възрази. Никой не проговори. Тя кимна на момчето от готварницата, а то припряно остави шиша, за да й отвори вратата към коридора. Тя излезе, без да благодари. Спря за миг, когато вратата се затвори зад гърба й, и се заслуша, да не би готвачката да възроптае срещу нея, да започне да злослови за амбициите или да заяви, че тя е вещица. Чу силна плесница, и как неочакваното наказание накара момчето от готварницата да извика. «Хващай се за работа», каза ядосано готвачката. «Нямаме цял ден». Алис се усмихна, тръгна по коридора и се качи по стълбите до галерията за жените. Катрин си почиваше в стаята си преди обяд, а жените, събрали се около огнището в галерията, си открадваха един час безделие. Рут четеше памфлет за значението на литургията, и Лайза се беше унесла в блянове, загледана в огъня. Мистрес Алингам дремеше, скилната настрани шапчица. Алис кимна безучастно на всички, подмина ги и влезе в собствената си стая. Прислужницата беше измела тръстиките от пода, както и беше заповядано, и беше оставила метлата. Алис я взе и примете старателно всяко ъгълче, събирайки прахта и останките от слама в средата на стаята. Внимателно събра всичко и го хвърли в огъня. После взе парцал и избърса навсякъде, където можеше да се е докосвала ръката на морах или да се е допирала главата й, всяко място, където можеше да се е докосвала полата или да са стъпвали краката й. Алис обикаляше отново и отново из стаята като малък паяк, който тече мрежата си. Обикаляше и обикаляше, докато накрая не остана място, което да не беше избърсала. После сгъна парцала отново и отново, сякаш за да скрие мириса на морах в ленения плат, и го хвърли в сърцето на огъня. Роптайки, прислужницата беше донесла нови завивки и покривка за леглото, и Алис ги приглади над единствената възглавница.
Изтърси завесите на леглото и ги завърза назад с големи панделки. После отстъпи назад и огледа стаята с лека усмивка. Щедро бе да отделят такава стая за две лечителки, две акушерки, които трябваше да помагат при раждането на единствения син и наследник. Беше голяма колкото съседната стая, където спяха четирите жени, по две на сламеник. Но като стая за една жена, която спи сама, това беше направо стая за благородна дама. Беше голяма почти колкото стаята на леди Катрин, леглото беше голямо колкото нейното, драпериите по стените, почти толкова фини. Беше по-студена от стаята на Катрин, с западно изложение и изглед към реката, но по-просторна и проветрива. Алис беше предпочела да не разпръсква по пода нови билки и слама, но стаята миришеше на чисто. Беше светла, тук нямаше следи от женски безпорядък, нямаше гърненца с пудра за лице, нито кремове, нито недоядени захаросани плодове като в стаята на Катрин. Роклите, пелерините, шапчиците и бельото на Алис бяха в едната ракла, всичките и билки, чукалото и хаванът, кристалът и инструментите на занаята и бяха прибрани в другата. Имаше един стол, с облегалка, но без ръкохватки, и едно столче. Алис придърпа стола до огъня, подпря крака на столчето и се вгледа в пламъците. Вратата се отвори. Илайза Херинг надникна в стаята. Ето къде си била. Каза тя неловко. Алис вдигна глава и погледна Илайза, но не каза нищо. Илайза се озърна и каза, изненадена. Измела си. Алис кимна. Няма ли да дойдеш да седнеш при нас? Попита Илайза. Сигурно се отекчаваш сама тук. Не се отекчавам, каза Алис хладно. Илайза се поразмърда смутено, пристъпи малко по-навътре в стаята, после отново отстъпи назад. Ще дойда да спя тук с теб, ако искаш, предложи тя. Едва ли искаш да си сама? Можем да бъбрим и да се смеем вечер. Марджери не би имала нищо против да се изнеса. Не, каза Алис меко. Наистина няма да има нищо против, каза Илайза. Вече я питах, защото предположих, че ще искаш компания. Алис поклати глава. Илайза се поколеба. Лошо е да скърбиш твърде много, каза тя мило. Морах беше противна старица, но те обичаше, това беше ясно за всеки. Не бива да скърбиш за нея твърде дълго, Алис. Не е редно да седиш тук съвсем сама, скърбейки за нея. Не скърбя, каза Алис. Не чувствам нищо. Не изпитвам никакви чувства към нея, към вас, жените, или пък към леди Катрин. Не се тревожи излишно за мен, Илайза. Не чувствам нищо. Илайза примигна. Това е от преживения потрес, каза тя, опитвайки се да оправдае студенината на Алис. Имаш нужда от компания. Не искам компания и не мога да те пусна да спиш тук, каза Алис. Хюго ще иска много често да остава насаме с мен тук. Подготвила съм стаята за нас двамата. Очите на Илайза се разшириха, устата й оформи едно безмълвно. Ами нейна светлост. Запита тя, когато успя да проговори. Тя може сега да не е добре, Алис, но има достатъчно сили, за да те изхвърли обратно на улицата. Хюго никога не би си позволил да я разгневи, докато тя носи неговото дете. Алис изви устни в хладна усмивка. Ще свикне, каза тя. Сега всичко ще бъде различно. Илайза примигна. Само защото морах се удави. Попита тя. Алис поклати глава. Това няма нищо общо с морах. Очаквам дете от Хюго. Ще бъде син. Нима искаш да ми кажеш, че той ще позволи на Катрин да ме командва, когато тя носи негов син, аз също. Илайза ахна задавено. Но нейният е законен. Възрази тя. Алис свира мене. Какво от това? Винаги е добре да имаш повече синове, а Хюго няма друг. Мисля, че ще възпитават и двамата като наследници, докато се уверят, че наистина има сигурен наследник, ти не смяташ ли така? Илайза задържа вратата и се озърна. Това гадателство ли е? Попита тя. Пророкуване и гадателство. Алис се засмя уверено. Това е познанието на една просто смъртна жена, каза тя. Хюго спи с мен, откакто се върна от Нюкасъл. Сега, когато очаквам неговото дете, искам стая за себе си и може би някоя прислужница, която да ми помага. Защо би възразила Катрин? За нея това няма да промени нищо. Поставила те е в доста лошо положение преди, каза предупредително Илайза. Алис кимна. Да, каза тя. Но през цялото време е отпаднала и уморена, аз съм единствената, която може да успокои страховете й. Ще се вкопчва в мен, каквото и да правя.
Аз ще се грижа достатъчно внимателно за нея. Илайза кимна с неохотно възхищение. Дълъг път измина, Алис, каза тя. Сега ме наричат мистрес Алис, каза Алис. Би ли позванила да донеса вана и ведра с гореща вода? Мисля да се изкъпя. Сама си позвани. Възкликна Илайза, мигновено възмутена. Алис се надигна рязко от стола и хвана Илайза за раменете, разтърси я и я задържа, приближавайки гневното си лице много плътно до нейното. Ще те предупредя само веднъж, Илайза, каза Алис през зъби. Сега тук всичко е различно. Вече не съм Алис. Нося внука на лорд Хю, от неговия син, който е бил безплоден с всички жени, освен с мен и с съпругата си. Преди мен по важност е само съпругата му. Мога да те смятам за своя приятелка, а мога да те смятам и за свой враг. Но няма да останеш тук дълго, ако сме врагове. Изведнъж желанието за борба напусна Илайза. Голяма си късметлийка, каза тя с вяло негодувание. Дойде като нищожество, а сега ще те наричат мистрес Алис. Алис поклати глава. Дойдох като начетена жена, като лечителка и писар на негова светлост, каза тя гордо. Аз съм дъщеря на благородна дама. Достойна съм за това. Аз съм толкова достойна да бъда господарка тук, колкото е достойна Джейн Сеймор за короната. Сега позвани за гореща вода. Ще си взема вана. Илайза кимна, бавно. Да, мистрес Алис, каза тя. Звезда, звезда, звезда. Двама слуги качиха голямата бъчва по витите стълби, внесоха я в стаята на Алис и я оставиха близо до огъня. Една кухненска прислужница дойде с ленен чершав и го разстла по стените и дъното на бъчвата. Двама мъже зад нея носеха големи ведра с вряла вода. Изляха я вътре и се върнаха за още две. Алис ги изпрати за пета кофа, която да оставят отстрани до бъчвата с черпак, за да добави още вода, ако иска. Тя затвори вратата след тях и отвори раклата, в която държеше билките. Имаше сушени орлови ногти и розови листенца в една ленена кесия, тя взе една шепа и ги разпръсна по водата. Имаше и малко шишенце с масло от лайка, и тя натри косата си с него. Седна в горещата вода, облегна се на стената на бъчвата и разтри цялото си тяло, стривайки цветните листенца по кожата си. Ръцете й се плъзгаха по гърдите и около тях, докато зърната штръкнаха, втвърдени, и тя усети гаделичка непридопира им. Изтръска мократа си коса, остави я небрежно да се спусне като водопад от страни на бъчвата и от нея закапа вода по пода. Когато водата изстина, тя се надигна от ваната, уви се в топъл чершав и седна самотно и мълчаливо край огъня. Подуши кожата на ръката си над лакътя, чувствено като животинче. Миришеше на полски цветя от листенцата, а светлата й коса ухаеше на мед. Тялото й беше гъвкаво, стройно и прекрасно. Лицето й беше мрачно. До вечера, каза си тихо Алис. До вечера, Хюго. Глава 20. Алис, изкъпана, напръскана с благоухания, намазана с ароматни масла и облечена в проста синя рокля, с синя панделка на талията, трябваше да чака с всичкото престорено търпение, което бе способна да прояви, през целия дълъг и тягостен ден. Лейди Катрин все още бе твърде опечелена, за да слезе на обяд. Тя хленчеше за компания и Хюго, когато погледна в галерията на жените на път към залата, се съгласи да се храни с нея в стаята й. Така старият лорд остана да се храни сам, в уединение, в центъра на дългата господарска маса, гледайки намръщено изпод тъмните си вежди. Когато отнесоха местните ястия, Алис стана от масата на жените, отиде при него и се наведе до стола му, за да попита нещо. Жените чуха резкия му смях, после той отвърна нещо с нисък глас и кимна небрежно към едно столче в края на масата. Тя седна и той разговаря с нея, докато обядът приключи. Дейвид, който наблюдаваше как поставят пред тях големия поднос с сладкиши, плодове и сладко вино, ги следеше бдително. Алис няма ли вече да седи при жените на Лейди Катрин? Попита той стария лорд. Ваша гостенка ли е тя сега, милорд? Старият лорд му хвърли изкрящ поглед изпод вежди. Отекчих се, каза той твърдо. Нямаше с кого да разговарям. Ако снаха ми е забравила дълга си да се храни на масата ми, а синът ми се оттегля с нея в стаята и като камериерка, какво да правя аз? Да седя като онемял? Дейвид кимна. Попитах само, за да знам къде да поръчам да сложат чашата й, каза той, оправдавайки се. Ако желаете тази жена да се храни с вас, ще наредя да преместят чашата й тук. Старият лорд удари си умрук по масата. Когато Катрин отсъства, Алис може да използва нейните блюда и прибори, нали?
настоя той раздразнено. Кога през целия си живот не съм имал до себе си жена, която да гледам, когато пожелая? А от всички жени в замъка Алис изглежда най-добре. Тя ще седи с мен, когато Катрин не е тук, и може да пие от стъклена чаша и да се храни от сребърно блюдо. Ясно ли е? Дейвид се поклони мълчаливо. Когато се изправи, видя Алис да го наблюдава, сините й очи светеха развеселено. Много ти благодаря, Дейвид, каза тя хладно. Мило е от твоя страна, че мислиш за удобството ми. Никога нямаше да получа тази покана, ако не беше ти. Старият лорд се изсмя кратко и щракна с пръсти да донесат още вино. Алис пое графата от виночерпеца и наля виното вместо него, навеждайки се напред, така че той видя обещаващата извивка на гърдите и в деколтето на роклята й. Хубава блудница, каза старият лорд с усмивка, отметна глава назад и пресуши чашата. Без свян, Алис се усмихна в отговор. Звезда, звезда, звезда. Когато обядът приключи, тя отиде с лорд Хю в стаята му и писа писма под негова диктовка, докато дневната светлина не помръкна. Той трябваше да сключва нови съюзи сега, когато семейството на Джейн Сеймор се ползваше с благоволение и се носеха слухове, че набързо венчаната невеста очаква дете. За нея се говореше, че се опитва да помири краля с дъщеря му Мери. Отново папистка принцеса в двора, каза лорд Хю замислено. И всичко се върти и променя, всичко е непостоянно като нрава на блудница. Алис позвани да донесат свещи и чаша греяно вино с подправки за стария човек. Уморих се, каза той искрено. Дълго се бави това бебе на Катрин. Кога трябва да се роди твоето? В края на ноември, каза Алис. Когато започваме да се готвим за празнуването на Коледа. Лордът кимна, клепачите му се отпуснаха сънливо. Ще бъде весело, каза той. Е, за нас най-малкото. А какво мислиш за Катрин? Ще роди ли друг син след този? Алис свира мене. Коренът ти поначало не е жилав, каза тя пренебрежително. Но няма причина да не роди още деца. Обаче може да и трябва доста време да зачене, не е много плодовита, нали? Зачеването на това дете е отне 9 години. Старият лорд се размърда неспокойно. Трябваше да го оженя за друга, каза той раздразнено. Но сключването на този брак стана толкова лесно, при положение, че управлението на имотите и беше и без това в ръцете ми, и така нататък. Но ако знаех, че ще прихваща толкова бавно, никога нямаше да я омъжа за Хюго. Алис отиде зад стола му и го погали по челото. Той се отпусна назад на твърдата облегалка на стола, успокоен от докосването й. Не се тревожете, каза тя. По това време до година ще имате двама внуци, нейния син и моя. По това време до година отново ще съм бременна от Хюго. Ще създадеш табун от жребци. Попита той, подсмихвайки се, с затворени очи. Искам да остана тук, каза Алис искрено. Искам Хюго. Искам и вашата закрила. Нима има по-добър начин да получа желаното? Старият лорд поклати глава. Няма по-добър начин, каза той. Докато носиш моя внук, аз съм на твое разположение. Знаеш какво означава това дете за мен? Алис кимна. Знам, каза тя. Старият лорд въздъхна и известно време остана да седи мълчаливо. С бавни, леки движения Алис прокарваше пръсти по челото му, усещайки меките резки на набръчканата стара кожа под върховете на пръстите си. Ще ти дам земя, Алис, каза лорд Хю, наслаждавайки се на увереното и докосване. Когато се роди синът ти, ще ти даря земя. Жена като теб би трябвало да има малко богатство, малко власт. Алис се усмихна, без да спира дори за миг да плъзга пръсти по челото му. Бих искала фермата до колибата на старата Морах, каза тя без колебание. Мястото е хубаво, а Морах и без това твърдеше, че има право на собственост над някой от земите. Ще се радвам, ако успея да им отнема цялата ферма. Това ще бъде наказанието им, задето ограбиха Морах. Тя се разсмя стих, мек смях и допълни, малко възстановяване на реда. Може би, отвърна лорд Хю. Ще поръчам на Дейвид или Хюго да я огледат. Алис кимна, лекият натиск на върховете на пръстите и се забави, за да бъде в същия ритъм като дишането му, което бе станало по-дълбоко. След няколко мига той вече спеше, а тя придърпа едно столче до краката на стола му, седна, облягайки се на него, и се загледа в огъня. Той протегна ръка на сън и докосна главата й. Тя развърза шапчицата, сложи я настрани и остави ръката му да се отпусне върху разбърканите й кадрици. Седяха заедно дълго време.
Алис гледаше огъня и чувстваше закрилящата топлина на ръката му върху главата си като благословия. Тя затвори очи. Топлият, успокояващ, чист мирис на стаята й напомняше за абатството и за докосването на майка Хилдебранд. И Алис зачака, притворила очи. Хюго не се забави. Влезе с едри крачки, отметнал пелерината от раменете си, шапката му се бе кривнала от ездата. Той спря на прага пред гледката, която представляваха познатият профил на баща му, чието черти се бяха смекчили в съня, и младата красота на Алис под неговата закрила. Тихо, каза Алис, като се изправи на крака и издърпа Хюго от стаята. Той е уморен. Цял следобед писах писма под негова диктовка. Бях на езда, каза Хюго. Катрин бе отпаднала след обяда. В такъв случай само ние двамата сме будни, каза Алис, с малка, потайна усмивка. Само ние двамата, будни, и... Тя замълча и хвърли поглед към Хюго с изражение, което обещаваше всичко. Само ние двамата, будни. Неспокойни, каза тя. Хюго я стрелна с бърз, преценяващ поглед изпод тъмните си вежди. Къде са прислужничките на Катрин? Попита той. Оставих Рут и Марджери да седят в спалнята й. Къде са другите? Отидоха в Каслтън, каза Алис. Можеш да влезеш в стаята ми и няма да има кой да те види. Хюго кимна. Върви преди мен, каза той. Увери се, че Катрин още спи и вратата й е затворена. Алис кимна и тръгна първа надолу, по витото стълбище и през преддверието на голямата зала, а после се качи до галерията за жените над нея. Огънят догаряше в решетката на огнището. Вратата към стаята на Катрин беше затворена. Алис и Хюго се промъкнаха през галерията и влязоха в стаята на Алис, безмълвни като призраци. Хюго затвори вратата зад тях и пусна резето. Това наистина е промяна, Алис, каза той. Мислех, че след онзи първи път си открила, че не съм по вкуса ти. Алис тръсна глава, за да освободи косата си, и тя се спусна около лицето и като дъжд отмети злато. Отметна я от очите си и се усмихна уверено на Хюго, преценявайки силата на неговото надигащо се желание. Ти ме облада като девица, като обикновено момиче, каза тя. Никога повече няма да бъде така. Отдръпнах се от теб, за да усвоя уменията си. Трябваше да намеря своите учители, трябваше да позная някои тайни изкуства, преди да мога отново да легна с теб. Какви изкуства? Попита Хюго, гласът му потрепери леко. Знаеш за тях, каза Алис простичко. Мечтал си за тях, но едва ли си вярвал, че са осъществими между мъж и жена. Хюго докосна устните си с език. Чувал съм, започна той, за изкуства, които една жена, умела и опитна жена, може да използва, и които могат да накарат един мъж да полудее по нея. Чувал съм и че ако легнеш с вещица, тя може да те отведе до самите предели на рая, дори отвъд тях. Чувал съм също, че тогава чувстваш неземна наслада, наслада над всяка друга, която една обикновена жена може да ти дари. Той се разсмя нервно, възбудено. Но това са само лъжи и измами, нали? Алис поклати бавно глава, косата й се люшна напред. Хюго се наведе към нея. Ухаеш на мед, каза той. Аз мога да направя всички тези неща, обеща Алис. Направи пауза, претегляйки думите си. Ако се осмеляваш. Осмелявам се, каза Хюго бързо. Желая ги. Алис се усмихна и прекоси стаята. Хюго я проследи с очи. Тя отвори раклата с билки и извади гарафа вино с подправки и две чаши. Докато той гледаше, тя наля по една чаша за двамата, обърна се настрани за секунда, само половин секунда, и изсипа от дланта си голяма щипка стрит земен корен в чашата му. Пия за твоето желание, каза тя. Дано получиш всичко, за което мечтаеш. Хюго вдигна чашата и я пресуши на три нетърпеливи глътки. А твоето желание, Алис? Попита той. Когато легна за първи път с мен, ти не изпитваше желание. Алис свира мене. Бях обикновена девойка, каза тя. Ти ме помоли да загърбя силата си от любов към теб, и аз така и направих. Но после ти откри, нима не беше така. Че в замъка има много обикновени момичета. Но само една магиосница. Хюго се засмя, малко треперливо. Магиосница, каза той. С умение на магиосница, той навлажни устните си с език. Не вярвам твърде в магиосничеството, Алис. Ще трябва да се справяш с съвременен мъж, неверник. Алис се усмихна, уверена в билкарските умения на морах. О, Хюго, каза тя, а в гласа й се долавяше смях. Ти проявяваш вяра и неверие, както ти е угодно.
но когато си навън, в студената пустош, мъглата се стели около теб и реката приижда, виждаш тъмна магия и познаваш страха. А когато си тук с мен, в тази стая, ще бъдеш запленен от вълшебство и ще познаеш най-съкровените си желания. Променила си се, каза той. Алис кимна. Открих господарката си, тъмната повелителка на всички знахарки и магиосници, и се получих от нея. Трябваше да стана едно цяло с нея, сякаш бяхме любовници. И сега познавам уменията й. Какви са те? Попита Хюго. Уменията на твоята господарка. Алис допря ръце до задната част на роклята си и бавно, почти небрежно, започна да развързва панделките, с които беше пристегната. Хюго гледаше мълчаливо как тя свира му и отърси роклята от себе си. Отдолу беше гола. Избута роклята надолу от хълбоците си и се измъкна от нея. Не носеше долна риза, нито пък фуста. При вида на тялото й, когато осъзна, че тя беше планирала това прелъстяване, Хюго си пое хрипливо дъх. След като се изкъпа, тя се беше облякла така, че лесно да остане гола пред него. Той посегна да я сграбчи, но Алис посочи с жест към стола. Седни, Хюго, каза тя любезно, внушителна в голотата си. Хюго пристъпи покорно към стола, препъвайки се, когато стигна до него. Алис го наблюдаваше внимателно. Трудно ли ти е да вървиш, Хюго? Попита тя. Той отвори уста да проговори, движейки се бавно. Трудно ти е да вървиш и да говориш, трудно ти е да посегнеш към мен, каза Алис. Можеш само да гледаш. Хюго, с отпуснати мускули, хванат в капана на упойващата напитка, се отпусна на стола си, очите му, потъмнели от разширените зеници, и за миг не се отдаляха от бялото тяло на Алис с къдравите златисти косми отпред. Ще ти кажа на какво ме научи моята господарка, каза Алис с напевен, омагьосващ глас. Научи ме да танцувам така, че мъжът да застива на място от страст. Косата на Алис падаше като светла завеса по раменете и по гърдите й, тя се изви на една страна, а после, на друга. Хюго не можеше да откъсне очи от тялото й. Не мога да се движа, изрече Хюго с надебелял глас. Тя ме научи да призовавам сестрите си да ме докосват, каза Алис. Ръцете й обгърнаха с длани собственото й лице, затвориха се над гърлото й, заедно се спуснаха надолу по гърдите й и ги погалиха. Зърната, розови и твърди, потрепнаха през завесата от коса. Алис отметна глава назад така, че шията й се оголи, обгърна в длани гърдите си и тръгна към Хюго. У мен винаги ще има наслада, прошепна Алис. Винаги ще има наслада, която да дам на този, който я пожелае. Сестрите ми са готови да дойдат при мен във всеки миг, в който поискам. И са готови да ме галят, да ближат тялото ми и да ме целуват. Можеш ли вече да ги видиш, Хюго? Те идват при нас двамата. Идват да доставят наслада на мен и да угодят на теб. Той разтвори устни от желание. Алис го възседна, изправена, и потри в устните му първо едната си гърда, а после другата. Хюго търсеше докосването й, въртейки глава като бебе. Ръцете му се присвиха върху бедрата, но не можеше да посегне и да я задържи. Моята господарка дойде сега, изрече Алис с благоговеен шепот. Сега тя е с мен в стаята. О, господи! Виждаш ли я, Хюго? Тя е гола като мен, а косата й е черна. Нейното докосване изгаря кожата ми като огън, а целувките й ме карат да купнея за още и още. С нея са сестрите ми, 10-20 момичета, всичките голи. Всичките са дошли да танцуват за теб. Хюго? Хюго не можеше да откъсне очи от Алис, но чувстваше сборището от жени около себе си. Усещаше очите им върху себе си и все по-силната топлина на телата им. Алис, наблюдавайки го през цялото време, прокарваше с галещ жест ръцете си през корема към съвършената вдлъбнатина на пъпа си. Можеш ли да ме почувстваш, Хюго? Попита тя. Можеш ли да почувстваш мен, и всичките ми сестри, и моята веща господарка? Можеш ли да ни видиш, всичките голи, можеш ли да видиш звездите в косите ни и усмивките ни? Хюго потрепери, мощна, неовладяна тръпка, която разтърси цялото му тяло. Алис. Ръката на Алис помилва корема и се плъзна надолу към къдравите златисти косми. Погледни, Хюго, каза тя. Във всичките ти противни игрички с Катрин, случвало ли се е тя някога да застане гордо пред теб, позволявала ли ти е да я видиш? Без да каже и дума, Хюго поклати глава. Тогава ме погледни, каза Алис. Аз не се срамувам, не ме е страх. Никой мъж не може да ми причини болка, не страдам по никой мъж.
Сестрите ми и аз си даряваме взаимна наслада, която никой мъж не би могъл да ни дари. Но ние ще ти позволим да бъдеш с нас, Хюго. Ще ти позволим да легнеш с нас, да играеш с нас, да ни възбуждаш. Тя раздели с две ръце космите и деликатно потри с показалец своята розова, разтваряща се плът. Дай на мен, каза Хюго настойчиво. Дай на мен, Алис. Тя отново вдигна глава към него и му се усмихна подигравателно. Ах, трябва да почакаш, каза тя. Трябва да почакаш, докато можеш да ни видиш всичките. Всичките ми сестри искат да ги вкусиш, всички до една искат да те докоснат. Всички жадуваме за твоето докосване, Хюго. Сестрите ми и аз. Виждаш ли ни? Виждаш ли ни сега? Мога да видя теб, каза Хюго. И мога да ги почувствам, мога да почувствам ръцете им върху мен. Алис се приближи изведнъж. По косата ти и по лицето ти, Хюго, прошепна тя. Можеш ли да почувстваш устните им по лицето и по врата си? Можеш ли да усетиш уханието им, Хюго? Аромата на косите им и тяхната пот, и тяхната влага? Те са готови за теб. Купнеят за теб. Мислиш ли, че можеш да ни доставиш наслада? Мислиш ли, че ще успееш да доставиш наслада на всички ни? Хюго отметна глава назад и из стена. Алис подразни отворената му уста с едното си зърно, после с другото, а после плъзна мокрите си пръсти в устата му. Това е нейният вкус, каза тя. Това е вкусът на моята сестра, на небесната богиня. Харесва ли ти? Хюго смучеше трескаво, челото му беше влажно от пот, тъмните му кадрици прилепваха към лицето, измъчваше го неудовлетворена поход. Да, каза той. Сега я виждам. Виждам бялото и тяло и косата й. Алис се наведе напред и потри гърди в лицето му, ахвайки леко, когато на болата му брада отраска зърната й. Това е моята сестра, слънчевата магиосница, каза тя. Чувстваш ли топлината на кожата й? Тя е безсрамна, Хюго. Не я интересува нищо, освен походта и насладата. Хюго изстена високо и блъсна с глава движещите се гърди на Алис. Дай ми своята топлина, слънчева магиосница, настойчиво пожела той. Искам твоето безсрамие. Алис се смъкна леко към скута му, стройните й бедра го обхванаха. Тя идва да седне върху теб, прошепна тя. Звездната богиня иска да почувства тялото ти между краката си. Омаята на земния корен не позволяваше на Хюго да се движи. Той можа само да извие гръб, когато Алис се смъкна ниско и се отдръпна, сниши се пак, а после, поддавайки се на собствената си поход, го стисна с бедра и започна да се търка в панталона му, в уплътнението отпред. Искам. Искам. Заекна Хюго. От устата му се стече слюнка, очите му се бяха извъртели и се виждаше само бялото. Искаш всички ни, каза Алис. Всяка една от нас по всеки начин, който можеш да си представиш. Да, каза Хюго. Алис, моля те. Алис развърза панталона му, той беше гол отдолу. Той се изви нагоре и тя смъкна тялото си надолу, за да го посрещне. Когато се сляха, тя почувства как у нея нахлува мощен прилив на наслада и се вкопчи в плътните подплатени рамене на жакета му, докато вълните на насладата я заливаха отново и отново. Тя е тук. Възкликна Алис тържествуващо. Господарката те е пленила. Отвори очи и я погледни. Посяваш семето си в нея, отвори очи и виж господарката, на която никога няма да намериш равна, никога няма да замениш, никога няма да отблъснеш. Хюго, почти ослепял от упойката, отвори с усилие очи и я видя. Мистрес. Милейди. Алис. Възкликна той изненадано. Аз съм господарка само на себе си, каза Алис, ликуваща в силата си. Най-сетне сама съм си господарка. После падна напред, сключи ръце около врата му, чу рязкото му лахване, когато тялото му се стегна и запулсира в нея, а после притихна. Когато се успокоиха, тя се надигна, отдръпна се, придърпа около раменете си на метката и хвърли шепа борови шишарки върху огъня. Върна гарафата с вино и чашите обратно в раклата, като през цялото време наблюдаваше дълбокия, подобен на транс сън на Хюго. Клепачите му потрепваха, сякаш сънуваше нови и нови разюздани оргии. Той изстена веднъж дваш и надигна хълбоци нагоре, в пустотата. Алис сложи нов пън върху огъня и разпръсна борови иглички върху него, така че стаята замириса сладко на смола. После придърпа столчето, седна, обвила колене с ръце и зачака Хюго да се събуди от сънищата, чието толкова ярки цветове, остри миризми и интимни докосвания бяха по-силни от действителността.
Алис гледаше как любимият и мъж се изправя и семята рязко назад в стола си, издава отново хълбоци напред, в опиянен екстаз, зовейки я по име веднъж, после още веднъж, и се почувства толкова далеч от него, сякаш вървеше по студения речен бряг в заснежената пустош, а той лежеше мъртъв и вцепенен в гроба. Той се съвземаше бавно. Примигна и се огледа слисано наоколо, поклати объркано глава, а после впери поглед в Алис, спокойно седнала до огнището, с коса, спускаща се като водопад по голите рамене, с отметната назад пелерина. Светлината на огъня играеше в хиляди топли оттенки на прасковения цвят по голата й кожа. «Алис», каза той, «кое време е? Колко дълго съм спал? Яви ми се такъв сън». Алис се усмихна спокойно, с загадъчен поглед. «Почти е време за вечеря», каза тя. «Не си спал, това не беше сън. Бях тук, ти беше тук, всички те бяха тук с нас през цялото това време». Хюго се надвеси напред и сграбчи ръцете й. «Наистина ли?» запита той. «Не е било сън. Били са тук, сестрите ти. И сме били заедно, всички». Алис се засмя с дълбок звънлив смях, преливащ от наслада. «О, да», изрече тя с глас, мек като коприна. «Всички бяхме тук и ти се наслади на всяка една от нас. Беше толкова хубаво, Хюго, нали?» «Да», съгласи се Хюго, замаян. «О, да. Боже мой, Алис. Чувал съм за такива неща, но никога не съм и сънувал, че могат да се случат. Но ги видях. Докоснах ги. Докосна ги». Съгласи се Алис, с усмивка. «Докосна всички ни. Обещах ти преживяване, надминаващо всяко, което някога си имал. Какво очакваше, Хюго? Някакви хитрини на развратница? Или противните жестокости, които си позволяваш с Катрин? Мога да ти дам това, за което си мечтаеш, върха на желанията ти, най-хубавото от тях». Хюго се облегна в стола и отново затвори очи. «Чувствам се пиян», каза той. «Чувствам се така, сякаш съм пил една седмица, а после съм сънувал в продължение на година. Алис, свира мене. Времето не означава нищо, когато си с всички нас», каза тя. «А целувките ми и целувките на сестрите ми са като силно вино за един мъж». Хюго отвори очи и я погледна. Внезапно погледът му бе станал проницателен. «Това някаква измама ли е?» попита той остро. «Да не би да си скрила някоя хитрост. Сбилки или отрови, или нещо подобно? Кажи ми истината, Алис. Никога не бих пожелал повече удоволствие от онова, което ми даде, но сега съм буден и искам да знам истината. Не съм някакъв селендур на панаир, когато можеш да заблудиш. Това не променя любовта ми към теб, така че ми кажи. От виното, което ми даде, ли беше? Или имаше някаква друга измама?» Алис се засмя. «Ти ми кажи, Хюго», каза тя. «Бил си пиян много пъти, бил ли си някога надарен с такава мъжка мощ, когато си пил? Виждал ли си сестрите ми преди, независимо дали си бил пиян или трезвен? Събуждал ли си се някога с бистра глава, чувствайки се силен, след като си пил?» Тя залагаше на силата на упойващата гъба. «Знаеш какво си видял. Знаеш какво си направил. Дали е била една жена, или 20? Удоволствие от една жена ли изпита, или от 20? Аз ли бях, или господарката на сънищата ти, приела моя образ, заедно с всичките ми лукави, съблазнителни сестри?» Хюго кимна, облегна се назад и отново затвори очи. «Силна, най-силна магия», каза той. «Вие бяхте много, наистина много. И ти, Алис, като повелителка на всички тях». Алис се усмихна, надигна се от столчето и застана пред него. «Да», каза тя спокойно. «Аз съм повелителка на всички тях. Аз владея силата си. И винаги, когато пожелая, мога да те даря с насладата, която изпитваш с нас. Винаги, когато поискаш, и винаги, когато се съглася». Очите на Хюго потъмняха от последните следи от омаята и от желание. «Значи ще дойдат отново?» попита той. Алис се усмихна. «Когато ги призова», каза тя. «Сестрите ми и аз, ние обичаме да си играем с теб, Хюго». Хюго се усмихна. «Алис», каза той. «Любов моя,